за Клейпас. Мечтая е за теб. Глава първа. Самотна фигура на жена се спотайваше в сенките. Облакатила се бе на олющената стена на един порутен много жилищен блок с прегърбени рамене, сякаш бе болна. Очите на Дерек Крейван, прокрадващ се от задната алея на хазартния ад, се стрелнаха към нея. Подобна гледка бе необичайна за лондонските улици, особено за бордеите, където човешкото страдание се проявяваше в цялата си пастрота. Тук, недалеч, ала на почтително разстояние от прекрасната катедрала Сейнт Джеймс, къщите представляваха мръсна скупчена маса. Уличките гъмжаха от просяци проститутки, мошеници, кръдци, изобщо хора от неговия тип. Нито една благовъзпитана дама не би сметнала, че мястото е тук, особено след здрачаване. Но ако тя бе проститутка, то облеклото й биеше на очи със своята непривичност. Сивата и пелерина се открехваше отпред, за да разкрие рокля от тъмен плат, закопчана до врата. Изпод качулката се подаваше кичур, коса с неопределен кестеня в цвят. Възможно бе да очаква блудния си съпруг или може би бе продавачка, изгубила пътя си. Хората крадешко ми отправяха погледи, ала я отминаваха, без да забавят ход ако останеше тук по-дълго, несъмнено щеше да бъде ограбена или изнасилена. Можеха и да я прибият до смърт. Джентълменският жест изискваше да се приближи до нея, да я попита чувства ли се добре и да изрази загриженост за безопасността й. Но той не бе джентлмен. Дерек се извърна и закрачи по разнебитения паваш. Израснал бе на улицата. Роден в една канавка, Отгледан от група дрипави проститутки и образован в младостта си от всякакъв вид престъпници. Беше добре запознат с начините да нападнеш някой непредпазлив миновач, с няколко ефикасни жеста да го ограбиш и да му прережеш гръкляна. Често в тези схватки бяха използвани жени като примамка, съгледвачи или дори убийци. Нежната женска ръка можеше да причини големи вреди, когато държеше желязна пръчка или чорап натъпкан с няколко килограма тежест. Постепенно до слуха на Дерек достигна шум от стъпки, които го следваха. Долови нещо предупредително в тях, от което го побиха тръпки. Два чифта тежки мъжки стъпки. Той умишлено смени темпа на вървежа си и те се нагодиха към неговия ход. Преследваха го. Навярно, два мината бяха изпратени от съперника му Иво Дженър. Проклинайки тихо, Дерек понечи да заобиколи гъла. Както и очакваше, те направиха първото си движение. Той светкавично се извърна и приклекна, за да замахне с юмрук. Разчитайки на инстинкта си и годините на трупа на опит, той прехвърли тежеста на тялото си върху едното си бедро и изстреля напред обутия си в бутуш крак, нанасяйки удар в стомаха на нападателя. Мъжът глухо изохка от изненада и се люшна назад. Трескаво размахвайки крайници, Дерек се нахвърли върху втория мъж – ала вече бе твърде късно. Той почувства глухото тупване на метален предмет върху гърба си и заслепяващ удар върху главата. Изумен се строполи тежко на земята. Двамата мъже помъкнаха гърчещото се тяло. «Давай бързо!» – изхриптя приглушено един от тях. Дерек усети, че извиват главата му назад. Той замахна с юмрук, ала ръката му бе прикована към земята. Последва разрез на лицето му, глухо кантене в ушите – топла лепкава влага в очите и устата. Неговата собствена кръв. Той се изхрачи и из застена в протест, опитвайки се да изтръгне парещата болка. Всичко се случи за няколко мига. Не можеше да ги спре. Винаги се бе страхувал от смъртта, понеже някак предчувстваше, че ще се случи тъкмо така, не в покой, а с болка, насилие и в непрогледен мрак. Сара спря да чете бележките, записани до този момент. Надничайки и зад очилата си, тя размишляваше в недоумение върху новите неприлични думи, които бе дочула тази нощ. Езикът на улицата се менеше светкавично от година на година, еволюиращ процес, който я очароваше. Облакатена на стената в осамотение, тя прикова поглед върху бележките, които бе надраскала и нанесе няколко поправки с молива. Хазартните играчи предпочитаха да играят с слаби карти и се предупреждаваха взаимно да следят за трошачките, което очевидно означаваше полицай. Едно не бе схванала още разликата между изнодвач и обирджия и двете думи, отнасящи се до уличните кръдци. Добре, тя трябваше да открие, бе наложително да използва верните термини. Първите и два романа, Матилда и Просякът, бяха високо оценени поради вниманието и към детайлите. Не би желала третият, още неозаглавен, да бъде уличен в неточности. Запита се дали мъжете, които слизаха в комърджийски ад, биха били в състояние да отговорят на въпросите й. Повечето от тях бяха крайно изпаднали, с небръснати лица и нечистоплътни. Навярно нямаше да е уместно да ги поразпита. Те не биха желали да прекъсват вечерните им голяи. От друга страна, тя чувстваше потребност да поговори с някого за книгата си. А Сара винаги се предпазваше да съди за хората по външния им вид. Внезапно тя дочу някаква суматоха близо до ъгъла. Опита се да види какво става, ала улицата бе заболена в мрак. След като сгъна купчината листа, които бе прикрепила заедно, за да оформи малка книжка, тя е плъзна в чантата си и пристъпи любопитно напред. Поток от мръсни думи обагри страните й. Никой не употребяваше такъв език в грийно от Корнерс, освен мистер Долсън, когато бе погълнал твърде много пунш с подправки на градския коледен фестивал. Три фигури се бяха вкопчили в борба. Изглежда, двама мъже бяха притиснали третия към земята и го налагаха. Тя дочу звука на юмруци, врязващи се в човешка плът. Озадачена, Сара наблюдаваше, притиснала чантичката си в ръце. Сърцето й топтеше до пръсване като на подплашен заек. Би било непредпазливо да се намеси. Тя бе зрител, а не участник ала бедната жертва издаваше такива жалостиви стенания. И изведнъж, пред ужасения и поглед, проблесна светлината на нож. Те се канеха да го убият. Мълниеносно Сара забърни в чантата си за пистолета, който винаги носеше при изследователските си походи. Никога преди не го бе употребявала, ала бе практикувала в полето, целики се в мишени в югоизточните покрайнини на Грино от Корнерс. Измъкна малкото оръжие и го запремята колебливо в ръце. «Ей, вие там!» – провикна се тя, опитвайки се да придаде на гласа си властност и сила. Настоявам да спрете незабавно. Един от мъжете я изгледа. Другият не обърна внимание на викай, вдигайки ножа още веднъж. Изобщо не я считаха за грозяща ги опасност. Сара прехапа устни, вдигна пистолета в треперещите си пръсти и го насочи вляво. Нямаше намерение да убива никого – Съмняваше се, че психиката й би го издържала, но може би оглушителният изстрел щеше да ги оплаши. Като успокои ръката си, тя натисна спусъка. Що ехото от пистолетния гръм отзвуча, Сара отвори очи да види резултата от усилията си. За своя изумление, тя откри, че без да иска. Бе простреляла един от мъжете. Свети Боже, в гърлото, той се бе свлякал на колене, притискайки раната с ръце. Внезапно се строполи на земята с клокочещ звук. Другият бе замръзнал на място. Тя не можеше да зърне засенченото му лице. Върви си сега. Чу, Сара гласа си, треперещ от страх и смущение. Или... Или ще сметна за необходимо да застреля ми теб. Той се стопи в мрака, като призрак. Сара пропълзя до двете тела на земята. Остата изина от ужас и тя я прикри с треперещите си пръсти. Определено бе убила човек. Заобикаляйки свлеченото му тяло, тя се приближи към жертвата на нападението. Лицето му бе обляно в кръв. Тя се стичаше от смолисто черната му коса и се просмукваше във вечерните му дрехи. На Сара и прималя при мисълта, че помощта й е дошла твърде късно. Тя пъхна пистолета обратно в чантичката. Побиха я е ледени тръпки, бе крайно неспокойна. През всичките отминали 25 години от живота и никога не й е се бе случвало подобно нещо погледът и пробягваше от едното тяло към другото. Само да се намираше патрул наоколо или някой млад и добре обучен градски офицер, осъзна, че очаква нещо да се случи. Някой щеше да се появи на место происшествието твърде скоро. Въпреки силния шок, обхвана я чувство за вина. Мили Боже, как щеше да живее от сега нататък, като знаеше какво е сторила? Тя се взря в жертвата на покушението с месица от любопитство и жалост. Трудно бе да различи чертите на лицето му под кръвта. Ала изглежда бе млад мъж. Дрехите му бяха елегантни, видът облекло, което можеше да се намери на Бонд Стрит. Внезапно раменете му потръпнаха. Тя примига от изненада. Сър! Заекна тя, привеждайки се към него. Той стремително се изправи и тя нададе ужасен писък. Огромна ръка я сграбчи за корсажа, стискайки го твърде силно, за да й позволи да се откопчи. Другата му ръка докосна лицето й, дланта му обхвана бузата й, треперещите му пръсти зацапаха с кръв в повърхността на очилата й. След френетичен опит да избяга, Сара се предаде, непохватна човешка фигурка свита край него. Аз прогоних нападателите ви, сър. Тя се стремеше енергично да отмахне пръстите му от деколтето си, но те стискаха здраво като желязо. Мисля, че успях да спася живота ви. Пуснете ме, моля ви! Той забави отговора си. Постепенно ръката му се отдръпна и се плъзна по роклята й, докато не улови китката й. Помогни ми да стана. Грубо изрече той, изненадвайки я с акцента си. Тя не бе очаквала толкова елегантно облечен мъж да говори на кокни звезда. Звезда кокни. Диалект, характерен за простолюдието на Лондон, с вулгаризми и крайна деформация на езика. Бележка на преводача. Най-добре да повикам за помощ. Не тука каза той. Празноглава глупачка. Ши бъдем ограбени и изкормени всяка проклета секунда. Засегната от грубостта му, Сара се изкуши да му припомни, че малко благодарност няма да е излишна. Но изглежда той страдаше от непоносими болки. Сър, колебливо промълви тя, лицето ви. Ще ми позволите ли да извадя кърпичка от чантата си? Ти ли стреля с пистолета? Страхувам се, че да. Пъхвайки ръката си в чантичката, тя отмести пистолета и напипа кърпичката. Преди да я извади, той стегна хватката си върху китката й. Позволете ми да ви помогна, спокойно изрече тя. Внимателно попи кръвта от лицето му и притисна сгънатия плат о процеп, който бе зейнал от едната вежда до средата на срещуположната му буза. Той напълно го бе обезобразил. За Бога, Сара се надяваше да не е изгубил окото си. Болезнено съскане се разнесе от устните му опръсквайки я с кръв. Сара трепна, вдигна ръката му и я прилепи към лицето му. Ще можете ли да държите така? Добре, сега, ако изчакате тук, ще се опитам да намеря някой да ни помогне. Не. Той продължаваше да държи роклята й, като пръстите му шареха по меката извивка на гърдите й. Добре съм. Заведи ме до бара на Крейвън, Сент Джеймс Стрит. Но аз не съм достатъчно силна, пък и не познавам добре града. Той е съвсем наблизо от тук. Как какво ще стане с мъжа, когато застрелях? Не можем тук така да оставим трупа. Той сърдонично и сумтя. Чумата да го тръшне. Закарай ме до Сейнт Джеймс. Запита се какво би направил, ако му откаже. Изглежда бе мъж с избухлив темперамент. Въпреки раните си, все още бе в състояние да й причини болка. Ръката между гърдите й бе огромна и много силна. Сара бавно свали очилата си и ги прибра в чантичката си тя промуши ръка под пълтото му и го обхвана през кръста, зачервена от смущение. Никога не бе прегръщала мъж, с изключение на баща си и Пери Кингсулт, годеника си. Но това нямаше нищо общо с сегашната ситуация. Пери бе доста як, ала не можеше да се сравни с този огромен кокалест странник. Борейки се да се изправи на крака, тя залитна, щом непознатият понечи да се вдигне от земята. Не бе подозирала, че е толкова висок, той обгърна с ръка тесните й рамене, като продължаваше да държи кърпичката на бузата си. Нададе слаб стон. Добре ли сте, сър? Тоест, можете ли да вървите? Той хрипливо се изсмя. Коя по дяволите си ти? Сара пое с колеблива крачка по посока на Сейнт Джеймс, а той залиташе до нея. Мис Сара Филдинг. Отвърна тя, сетне предпазливо добави. От Грин от Корнерс. Той се закашля и изхрачи кървава слюнка. Защо ми помогна? Сара забеляза, че акцентът му се е подобрил. Звучеше почти като гласа на джентълмен, ала със слаба нотка на кокни, омекотявайки съгласните и проточвайки гласните. Нямах друг избор. Промърмори тя, прегъвайки тяло под тежеста му. Той притисна ребрата си с свободната си ръка, а с другата се облегна на нея. Когато видях какво вършат онези, имаше избор. Грубо я пресече той. Можеше да ме отминеш, и да обърна гръб на някой, който е в беда. Това е немислимо. Вършат го постоянно. Не и там, откъдето идвам, уверявам ви, като забеляза, че крачат по средата на улицата, Сара го поведе на страна, където можеха да се спотеят в мрака. Това бе най-странната нощ в живота й. Очаквала ли бе да крачи из лондонските бордеи с пребит непознат? Той отлепи кърпичката от лицето си и Сара с облегчение забеляза, че кървенето бе понамаляло. По-добре дръжте това на раната си. Настоя тя. Трябва да намерим лекар. Изненада бе, че той не я бе запитал за състоянието си. От това, което можах да забележа, направили са дълъг разрез на лицето ви. Но не изглежда твърде дълбок. Ако заздравее добре, външността ви няма толкова да пострада. Няма значение. Забележката изостри любопитството на Сара. Сър, имате ли приятели в бара си? За това ли се отправяте натам? Да, Случайно да познавате мистер Крейван, аз съм Дерек Крейван. Самият мистер Крейван. Очите й се разшириха от възбуда. Същият, който е основал най-популярният клуб и произхожда от низините. И наистина ли сте роден в улична канавка, както мълви легендата? Вярно ли е, че по-тихо, дяволите да те вземат? Сара не можеше да повярва на невероятния си късмет. Ама че съвпадение, мистер Крейван. Случи се така, че съм в процес на издирване на материал за роман относно хазарта. Ето защо съм тук по това време на нощта. от Корнерс е доста спокойно селце, следователно сметнах за необходимо да пристигна в Лондон. Книгата ми е белетристика, която включва множество описания на хора и места, значими за хазартната култура. Майко Мила, изръмжа той. Ще имаш всичко, което искаш цяло шибано богатство, ако държиш устата си затворена, докато се доберем до там. Сър! Сара го дръпна от малка купчина чакъл, върху която щеше да стъпи. Знайки, че силно го боли, тя не се засягаше от грубостта му. Ръката му обвила рамото и трепереше. Почти излязохме от бордеите, мистер Крейван. Скоро ще се почувствате по-добре. Главата на Дерек се люшкаше, той се мъчеше да запази равновесие. Ударът в челото изглежда бе поматил разума му. Затягайки хватката около дребното телце до него, той нагаждаше стъпките си към нените. Наведе се по ниско над Сара, докато плътът на качулката и не докосна ухото му. Обхвана го някакво тъпо изумление. Той слепешком следваше приказливата дребна непозната и се молеше на Бога тя да го води в правилната посока. Никога не се бе оповавал по-горещо. Тя го питаше нещо. Той се мъчеше да се концентрира върху думите й. Трябва ли да се изкачим по главното стълбище или има някакъв друг вход? От тук. Майчице. Каква огромна сграда. Сара огледа клуба със страхопочитание. Фасадата на масивното здание бе украсена с 8 колони в коринцки стил и 7 фронтона, фланкирана от две крила. Цялата бе опасана от мраморна балюстрада. Сара би искала да изкачи в фронталните стъпала и да зърне прочутото входно флое, Отрупано с стъклописи, канделабри и синю кадифе. Ала, разбира се, мистър Крейван не би пожелал да се покаже в този вид пред членовете на клуба. След като го поведе към страничната постройка, те се спуснаха по едно късо стълбище, което водеше към тежка дървена врата. Дерек сграбчи дръжката на бравата и блъсна вратата. Към тях светкавично се притече Джил, един от персонала му мистър Крейван. Възкликна младият мъж, стрелкайки с поглед просмуканата с кръв кърпичка, притисната до лицето на Дерек и разтревожените очи на Сара. «Света Боже, намери Уърти!» – заповяда Дерек и се опъти към малко, облицовано с дърво пред дверие. Витата стълба водеше към личния му апартамент. Той грубо помоли Сара да го придружи. Очудена, че той желая нейната помощ, Сара се поколеба. Тя хвърли поглед към младия чиновник, който вече се отдалечаваше от тях – изчезвайки надолу по широкия, застлан с килим коридор. Ела, с дрезгав глас, произнесе Дерек, подканвайки я наново. Да нямаш намерение да прекараме тук цялата нощ. Тя незабавно пристъпи към него и той положи тежката си ръка върху раменете й. А заедно започнаха да катерят стъпалата. Кой е Уърти? Запита тя и обгърна с ръка твърдата му талия, за да му помогне да запази равновесие. Фактотом звезда ребрата на Дерек сякаш тяха да прорежат гръдния му кош, като притъпени ножове. Лицето му плъмтеше в огнена треска. Той се чу да говори, отхвърлил всичките години на обучение, разкривайки силния си акцент кокни. Звезда лице, наемано да върши всякакъв вид работа. Бележка на преводача, уърти, пра и всичко. Помага ми да управлявам клуба. Доверявам му. Живота си. Той се препъна на площадката, и издаде хленчещо проклятие. Тя стегна ръката си около кръста му. Почакайте. Ако паднете, няма да мога да ви удържа. Трябва да изчакаме някой по-силен да ни помогне. Ти си достатъчно яка. Той запълзя към следващата площадка с ръка, обгръщаща раменете й. Мистер Крейван. Запротестира Сара. Те изкачиха тромаво още две площадки. Тя се зае да го окоръжава, дърдорийки му всичко, което й идваше на ум, за да го накара да се движи. Почти пристигнахме. Хайде, достатъчно сте упорит, за да се изкачите още малко. Стъпете на крака си, тя дишаше тежко от изтощение. Щом ми скатериха последното стъпало и се приближиха към вратата на частния му апартамент. Прекосиха коридора и се озоваха в дневната, декорирана асарки от тъмно виолетово кадифе и богат брокат. Изуменият и поглед се втренчи в штампованите с злато и кожи по стените кралски апарат на френски прозорци и прекрасния пейзаж на града отвън. Следвайки указанията на мистер Крейвън, издадени с мотолевен тон, тя му помогна да се добере до спалнята. Стаята бе тапицирана с зелена дамаска и сложно изработени огледала. В нея беше най-широкото легло, което бе виждала през живота си. Бузите й силно поруменяха, тъй като никога не бе стъпвала в мъжка спалня преди. Смущението й бързо премина, когато той пропълзя на леглото с ботушите и връхните си дрехи. Просна се по гръб с дълбока въздишка, след което се успокои. Ръката му, притискаща гръдния му кош, се отпусна. Мистер Крейван, мистер Крейван. Сара се суетеше около него, чудейки се какво да прави. Главата му се люшна и застина. Дългото му тяло лежеше неподвижно, огромните му ръце бяха полусвити в юмруци пресягайки се към гърлото му. Тя разхлаби, възела на оплесканата му с кръв вратовръзка. Внимателно я свали и дръпна кърпичката от лицето му. Макар чертите му да бяха резки, те издаваха спокойствие и сила. Полупритворените му устни разкриваха удивително снежно бели зъби. Ръждиви петна кръв бяха обагрили смуглата му кожа, пресичайки се в масивните линии на веждите и дългите му мигли. Штом забелязал мивалник, в срещуположния край на спалнята, Сара се втурна към него и откри хладка вода в една глинена кана. Натопи парче плат и го притисна до лицето му, избърсвайки кръвта. Водата го посъживи и той издаде дрезга в стон. Гъстите му мигли се повдигнаха. Сара се спря за миг и се вгледа в наситено зелените очи с цвета на трева в хладна пролет на утрин. Почувства да разцъфва странно усещане в гърдите й. Прикована на място от острия му поглед, тя не можеше нито да помръдне, нито да проговори. Той вдигна ръка и докосна кичур коса, изпаднал от фибите й. Гласът му бе дрезгав. Името ти – отново. Сара – прошепна тя. Тогава в стаята влязоха двама мъже, единият дребен и с очила, другият по-възрастен и висок. Мистър Крейван. Сдържано изрече нисичкият. Доведох доктор Хиндли. Уиски. Изграчи Дерек. Да ми избие тая болка от главата. Разказа ми се фамилията. Бихте ли се с някого? Уърти се наведе над него, мекото му лице, безгърчено от съчувствена изненада. О, не, лицето ви. Надявам се, че тази млада жена си е заслужавала защитата, мистер Крейван. Не се бих заради нея. Пресече го дерек преди Сара да се намеси. Мисля, че бяха хора на Дженнер. Двамина въоръжени с ножове, скокнаха връз мен на улицата. Това малко мишле, извади пистолет и свети маслото на една от гадините. Възхитително! Уърти изгледа Сара със значително по-топло изражение. Благодаря ви, мис. Много храбро от ваша страна. Въобще не съм проявявала храброст, отвърна Сара откровено. Всяка мисъл ми изкочи от главата. Всичко се случи твърде бързо. Във всеки случай, дължим ви благодарността си, Уърти се поколеба преди да добави. Наед съм от мистер Крейван, за да следя за скандалите в залата. Както и... Той хвърли поглед към оплесканото скръвтяло тяло на Крейван и хриси му довърши. Всеки проблем, който изисква вниманието ми. Сара му се усмихна. Уърти бе много хубав мъж с дребни. Приятни черти и олисяваща коса на темето, святкащите очила бяха кацнали на острия му нос. Излъчваше спокойствие и търпеливост, което подсказваше, че лесно не може да бъде изваден от равновесие. Заедно с доктора се приведоха над леглото и свалиха обувките и дрехите на Крейван. Сара се обърна и свенливо отклони очи. Понечи да излезе от стаята, ала Крейван изръмжа нещо и уъртия възпря. Мисля, че би било най-добре да не напускате още мис. Филдинг, промърмори тя, забила поглед в пода. Сара Филдинг. Името възбуди интереса му. Имате ли някаква връзка с. Е. Филдинг, писателката, Сара Роуз, каза тя. Използвам инициалите си заради анонимността. Докторът я изгледа от леглото с изражение на стъписано очарование. Вие сте са Р. Филдинг. Да, сър. Новината изглежда го възбуди. Каква чест за нас. Матилда е един от любимите ми романи. Това е най-успешната ми работа. Призна скромно Сара. Прекарахме много вечери с съпругата ми, обсъждайки теориите за финала на Романа. Дали Матилда се хвърля от моста за да сложи край на нещастието си, или избира пътя на изкупление на греховете си. Извинете ме, разнесе се леден глас от леглото. Мамка му кървя до смърт. Матилда може да си яде ушите. Сара разкаяно с бърчино сле. О, съжалявам. Доктор Хиндли, моля ви, прегледайте веднага мистер Крейван тя извърна поглед към Уърти. Къде бихте желали да изчакам? В съседната стая, ако обичате. Заповядайте, ще позвъня да сервират чай и нещо подкрепящо. Благодаря ви. След като се оттегли в дневната, тя се запита какво възбуждаше толкова голям интерес към Матилда. Популярността на книгата не преставаше да я удивлява. След като описа историята на едно момиче, което избягва от провинцията и поема погрешните пътища на проституцията, Сара умишлено остави края под въпрос. На последната страница Матилда се надвесваше на тръба на един от лондонските мостове, решила да сложи край на съсипания си живот или да го посвети на хората, вършейки добро. Откри, че чантичката ви си забравена на ръката й, бръкна вътре и напипа очилата. Истриги в ръкава си, докато заблестяха, постави ги на лицето си и се съсредоточи върху тетрадката си. Да си яде ушите, размишляваше тя, записвайки непознатия израз. Трябваше да помоли някого да й го обясни по-късно. Бавно свали пелерината си и я провеси върху облегалката на стола. Чувстваше се като уловена във временно напусната лъвска барлога. Приближи се до прозореца, отмахна тъмно виолетовите завеси, зад които се разкри уличния пейзаж. Целият Лондон бе вън от тези тънки стъкла, свят на делови хора, погълнати от собствените си съдби. Обърна се и разгледа по златените огледала, украсяващи стените и великолепните мебели, тапицирани с бяло кадифе. Масите, синкрустирани по ценни камъни, бяха отрупани с букети от свежи цветя. Дневната бе красива, ала прекалено екстравагантна. Сара предпочиташе малката каштурка, където живееше с възрастните си родители. Зад нея се ширеше градина с овошки, за които баща и добросъвестно се грижеше. Притежаваха малък двор с конюшня и стар сив кон на име Епи. Овехтелите дивани и кресла в малката им госна бяха постоянно заети от посетители. Родителите й имаха много приятели. Почти всеки в Грин от Корнерс се отбиваше на гости по едно или друго време. А това тук бе разкошен и самотен дворец. Сара застана пред великолепна стара живописна картина, изобразяваща древноримски богове, весело и разгулно празнуващи. Вниманието й внезапно бе привлечено от силен стон в съседната стая, последван от псовня. Навярно лекарят зашиваше раната на мистер Крейван. Сара се опита да не обръща внимание на звуците, ала след малко любопитството я е накара да провери какво става. Приближи се до вратата и зърна Уърти и доктор Хиндли надвесени над главата на Крейван. Тялото му покрито с бял чершав лежеше неподвижно. Но ръцете му конвулсивно се свиваха и разпускаха, сякаш се опитваха да пропъдят доктора. «Дадохме ви лауданум в пределно допустимото количество, мистер Крейван», – отбеляза доктор Хиндли и направи още един бод върху раната. «Проклето вещество? Изобщо не ми действа. Още уиски. Бъдете търпелив, мистер Крейван, ще приключим след няколко минути». Изригна още един болезнен стон проклети да сте всички и всеки друг във вашата смрадлива, кръвопролитна, трупосъживяваща работа. Мистер Крейван. Припряно го прекъсна Урти. Доктор Хиндли прави всичко възможно. Опитва се да ви помогне. Моля ви, не встъпвайте в спор с него. Всичко е наред. Спокойно отбеляза докторът. За сега знае какво мога да очаквам от него. Той продължи да съединява краищата на кожата с малки, внимателно направени бодове. За момент настъпи тишина, след което Дерек глухо възрупта. Подяволите, не ме е грижа на какво ще приличам. Оставете ме на мира. Той махна с ръка от леглото. Сара пристъпи в стаята. Ясно бе като бял ден, че Крейван имаше непоносим характер, ала трябваше да бъде принуден да изтърпи болките. Би било срам, ако не позволеше на доктора да спаси каквото може от лицето му. Сър, бързо изрече тя. Знае, че е неудобно да се намесвам, ала трябва да предоставите възможност на доктора да привърши. Може да не ви е грижа за външността ви сега, ала после ще съжалявате. Освен това, тя замлъкна и сетне остро, добави, голям, силен мъж като вас трябва да може да издържа на малко болка. Уверявам ви, тя е несравнима с страданията, които понася една жена по време на раждане. Дерек бавно се размърда на матрака. Откъде знаеш? узъби се той. Веднъж присъствах на раждане в Грин от Корнерс. То траеше часове, ала приятелката ми понасяше болката без да издава и звук. Уъртия стрелна с умоляващ поглед. Мис Филдинг, ще се чувствате много по-удобно в съседната стая. Аз развличам мистър Крейван с приказки. Това може да отклони мисълта му от болката. Не бихте ли предпочели това, мистър Крейвън, или трябва да напусна? Имам ли избор? Остани, плямпай колкото си щеш. Да ви разкажа ли за грейно от Корнерс? Не, Дерек, стисна юмруци и сподави стенанието си. Разкажи ми нещо за себе си. Чудесно. Сара се приближи до леглото, като внимаваше да спазва дискретно разстояние. На 25 години съм, живея в провинцията с родителите си. Тя се спря. Щом дочу, болезнените му стонове. Зашиването го болеше. Продължавай, рязко я е подкани той. Сара неистово диреше какво повече да му разкаже. «А аз?» Охажваме един млад мъж, който живее в селото. Споделяме еднакви интереси към книги, макар че неговият вкус е по-изискан от моя. Той не харесва белетристиката, която пиша. Тя се приближи до Крейван и го загледа любопитно. При все, че не можеше да зърне лицето му, пред очите й бяха гърдите му гъстообразли с черни косми. Гледката бе поразителна. Единствената мъжка гръд, която бе имала привилегията да съзерцава досега, бе на гладките гръцки статуи. Над тънката му талия и гръдния му кош, плещите му бяха изваяни от мощни мускули, изпъстрени с дръскотини. Мистър Кингсуд, така се нарича, ме охажва повече от 4 години. Вярвам, че предложението му ще дойде много скоро. 4 години. Сара се почувства леко обидена от подигравателния му тон. Имаме няколко затруднения – Майка му е вдовица и много разчита на него. Виждате ли, те живеят заедно. Мисис Кингсут не ме одобрява. Защо пък не? Ами. Тя не счита никоя жена достойна за сина й. И отгоре на това не одобрява сюжетите, които избирам за своите романи. Проституцията, бедността. Сара потръпна. Но това са теми, които човек не бива да отминава. Особено, когато прави пари от тях. Достатъчно, за да издържам родителите си и себе си, за да живеем комфортно, призна с усмивка тя. Вие разсъждавате цинично мистер Крейван. Той издаде съскащ звук, що миглата прободе кожата му. И ти би станала такава, ако знаеше повече за света извън вонящото ти село. От болка акцентът му отново се появи. от Корнерс е много симпатично място. Леко провокирана се защити Сара. Освен това, аз знае много неща за света. Дерек задържа дъха си за миг, след което шумно го изтласка през гърдите си. Дяволите да го вземат колко още? Няколко шева, промърмори докторът. Дерек се мъчеше да съсредоточи мисълта си върху разговора си с Сара. Да пишеш книги за проститутки. Обзалагам се, че ти нивга никога не си се чукала с мъж в мимозения си живот. Доктор Хиндли и Уърти се заеха да го корят а Ласара се усмихна подигравателно. Да се чукам, никога не съм чувала да употребяват тази дума. Не си живяла достатъчно в бордеите. Истина е, сериозно призна тя. Трябва да направя там още няколко посещения, преди да довърша изследванията си. Няма да се връщаш, възрази той. Бог знае още колко ще издържиш. Проклета малка глупачке, да се влачиш по нощите в предградията. Това е последният бот, съобщи доктор Хиндли, като внимателно преряза конеца. Дерек въздъхна от облегчение и се смълча. Уърти се отстрани от леглото и се приближи до Сара с извинителна усмивка. Простете на мистер Крейван. Той е груб само с хората, които харесва. Ще се оправи ли? Прошепна тя. Със сигурност. Той е много силен човек. Преживявал е и далеч по-тежки неща. Уърти се взря в нея отблизо, чертите му бяха омекотени от загриженост треперите мис Филдинг. Сара кимна и си пое дълбоко дъх. Мисля, че не съм свикнала на толкова голямо напрежение. Не бе осъзнала колко бъбрива бе до този момент. Всичко се случи толкова бързо. Трябва да си починете малко. Поткания Уърти. И да успокоите нервите си с малко бренди. Да, може би една малка глътчица. В чаяна чашка. Тя преплете пръсти. Отседнала съм при приятели на родителите ми, семейство Гудман часът е късен, могат да се разтревожат. Веднага, щом се приготвите, наш личен екипаж ще ви закара където желаете. Уърти! Прекъсна ги раздразненият глас на Дерек. Престани с това проклето шепнене. Дай на селското мишле малко пари и я отпрати там, откъдето е дошла. Уърти понечи да възрази, а Ласара го спря с леко докосване по ръката. Поизправяйки крехките си рамене, тя се приближи до леглото. Мистър Крейван, спокойно заяви тя. Много мило от ваша страна да ми предложите възнаграждение, ала имам достатъчно пари, за да покрия нуждите си. Но бих ви била много благодарна, ако ми позволите да разгледам вашия клуб и може би да задам няколко въпроса на персонала ви. Както ви споменах преди малко, пише Роман, и вие бихте могли да подкрепите. Не, мистер Крейвън, молбата ми е логична, като вземем предвид факта, че тази вечер спасих живота ви. Дяволска история. Сара се слиса. Но онези мъже се опитваха да ви убият. Ако желаяха това, до сега да съм в гроба. Тогава целта им е била. Умишлено да обезобразят лицето ви. Тя подскокна от ужас. Но кой би желал да стори подобно нещо? Мистер Крейвън има много врагове. Поясни Уърти с разтревожено обло лице. Особено Иво Дженър, съдържател на конкурентен клуб. Но не съм очаквал Дженър да предприеме подобна глупост. Може би не, промърмори Дерек, притваряйки очи. Навярно е някой друг. Уърти, изведи я от тук. Но, мистър Крейвън, запротестира Сара. Елате, поткания Уърти с тих шепот. Побутна я да се отдръпне от леглото. Сара неохотно го последва в съседната стая. Когато остана сам, Дерек тихо се засмя с горчивина в гласа. Проклета да си, Джойс! Прошепна той и повдигна ръка, за да докосне шевовете по лицето си. След като доктор Хиндли си замина, Уърти позвани да поднесат чай и подкладат лещия огън в камината. Сега, усмихна се приятно той, като се настани на един стол близо до Сара, можем да разговаряме, без да ни прекъсват. Мистер Уърти, можете ли да убедите мистер Крейвън, че няма да бъда досада или неудобство за него по никакъв начин? Всичко, което желая е да понаблюдавам дейността на клуба. И да задам няколко въпроса. Ще поговоря с мистер Крейван. Увери Уърти. И ще ви позволя да посетите клуба утре, докато мистер Крейван е още неразположен. Уърти се засмяна видимата и възбуда. Привилегия, рядко предоставена на жени, разбирате ли, освен на нощните сбирки. Има само една друга дама, на която позволяват да пристъпи прага. Да, чух за нея. Наричат я разюзданата Лили. Била е любовница на мистер Крейван доста години вярно ли е? Истината е винаги по-различна, мис Филдинг. Разговорът им прекъсна една прислужница, която носеше под нос с чай и вкусни сандвичи. Със ръчен жест Уърти наля на Сара чай и прибави към него щедро количество бренди. Балансирайки с чашата и чинийката върху скута си, Сара отхапа от един сандвич с чувството, че бавно се пробужда от кошмар. Протегна на влажнените си нозе към горящия огън, като внимаваше да не излага на топлината глезените си. Има само едно условие, за което бих желал да ви помоля. Отбеляза Уърти, като се настани на стола си. Не бива да се приближавате до мистър Крейвън и да му задавате каквито и да е въпроси. Всъщност настоявам да поемете грижата да го избягвате. Ще бъдете свободна да разговаряте с когото и да било други го в клуба. Ще се опитаме да постигнем съгласие, доколкото е възможно. Сара се намръщи от разочарование. Но мистър Крейвън ще ми е от голяма полза. Има някои неща, за които бих желала да го запитам. Той е изключително затворен човек, който се опитва да избяга от миналото си. Уверявам ви, не ще иска да говори за себе си. Тогава има ли нещо, което вие можете да ми кажете за него? Тя отпи от чая и го загледа с надежда. Не е лесно да се опише. Дерек Крейвън е най-комплицираната личност, която някога съм срещал може да бъде мил и благороден, но... Уърти отпи малко бренди и зарея поглед в тъмно кехлибарената дълбочина на чашата. Страхувам се, че твърде често мистер Крейвън се проявява като човек с разрушен морал. Произлязала е от свят по-див и жесток, отколкото можете да си представите, мис Филдинг. Всичко, което знае за майка си, е, че е била проститутка, работеща на Тайгър Бей, улица край доковете, където е обслужвала моряци и престъпници. Родила го е в една канавка и го е зарязала там. Някои от другите уличници проявили милост и подслонили бебето в първите години на живота му в публичните домове и вертепите. О, мистер Уърти! Простена задавено Сара. Ужасно е за едно дете да бъде подложено на такъв живот. Започнал да работи на 5-6 години като чистач на комини. Когато пораснал, се отдал на просия кражби, работа по доковете, има период от няколко години, за които той не желая да обели нито дума, сякаш никога не е съществувал. Не зная какво е вършил по онова време, нито пък желая да узная. Някъде по същото време получил първоначални знания по смятане и четмо. Образовал се е достатъчно в юношеските си години, за да стане книгоподвързвач в Нюмаркет. Според думите му, било е времето, когато му хрумнала мисълта да организира някой ден свой собствен хазартен клуб. Каква забележителна амбиция за момче с такъв происход? Уърти кимна. Било е изключително постижение за него да изгради малък вертеп в града. Вместо това, той си е мечтаял да създаде клуб, толкова изключителен, че най-властните особи в света да желаят да станат негови членове. И точно това е постигнал. Удиви се тя. Да, роден без шилинг наследство. Уърти замълча. Роден без име всъщност. Сега той е по-богат от повечето благородници, клиенти на неговия клуб. Никой няма реална представа какво точно притежава. Имения, къщи, улици с заемодателни кантори, магазини и жилищни сгради, предоставени под найем, частни художествени колекции, яхти, коне законни надбягвания. Изумително. И следи за всяко придобито пени. Каква цел преследва? Какво в крайна сметка се опитва да постигне? Лека усмивка пробяга по лицето на Уърти. Мога да ви го предам с една дума. Все повече и повече. Никога не е в достатъчна степен удовлетворен. Штом забеляза, че е допила чая си я запита дали желая още. Сара поклати глава. Брендито, огънят в камината и спокойният глас на Уърти, всичко взето на куп, я подмамваха към дрямка. Вече трябва да си тръгвам. Ще се погрижа за екипажа. Не, не, Гудманови живеят съвсем наблизо от тук. Ще се добера до там пеша. Глупости. Решително възрази фактотумът. Не е препоръчително за една лейди да се движи, където и да е пешком, особено по това време на нощта. Това, което се случи на мистър Крейван, е пример за опасностите, които ви грузят. И двамата се изправиха. Уърти понечи да каже още нещо, ала думите замряха на устата му и той е изгледа особено. По-голямата част от косата на Сара бе изпаднала от фибите и се бе разтлала върху раменете й. Рубинените пламъци танцуваха по кестенявите й кадрици. Имаше нещо странно вълнуващо в чудатата й, малко старомодна красота, която лесно можеше да бъде подмината във времена, предпочитащи екзотиката и екстравагантността. Във вас съществува сякаш нещо от друг свят. Промълви само забравено Арти. Отдавна не съм срещал невинност в женско лице. Невинност. Сара отметна глава назад и се засмя. О, мистер Уърти! Знае много неща за порока и греха, но сте недокосната от тях. Сара замислено прехапа устни. Сякаш нищо не се случва в Грин от Корнърс, призна тя. Винаги пиша за неща, които другите вършат. Понякога отчаяно ми се иска да живея, да имам приключения, да почувствам аромата на събитията и... Сара пресече думите си и направи гримаса. Не се усещам как говоря. «Какво ли си мислите за мен?» Струва ми се. Усмихнати поде Уърти, че ако мечтаете за приключения, мис Филдинг, то направихте добър старт тази вечер. Сара бе доволна от заключението. Истина е. Веднага след това тя се разхлипа. «Мъжът, когато застрелях. Нямах намерение да го нараня. Вие спасихте мистър Крейван от ужасно обезобразяване, ако не от смърт», Мило се отзова Арти. Когато и да се почувствате виновна за това, трябва да си припомните този факт. Съветът му успокои Сара. Ще ми разрешите ли да се върнат тук утре? Настоявам да го сторите. Тя го дари с обаятелна усмивка. Добре в такъв случай. Пое протегнатата му ръка и му позволи да я изпроводи надолу по стъпалата. Дерек се бе проснал върху леглото. Лауданумът течеше във вените му, правейки го отпуснат за майан слабо успокояваше болката самопрезрението му. Устните му се разтеглиха в горчива усмивка. Почти би предпочел нападателите му да го бяха превърнали в звяр, вместо да му причинят незначителен разрез, който го правеше по-скоро глупак, отколкото чудовище. Замисли се за Джойс, очаквайки да го завладее чувство на предателство, гняв всичко друго, само не и това хладно възхищение. Поне се беше постарала да предприеме някакво действие, да извърши нещо в името на собствената си гордост, докато той не хаеше за нищо. Притежаваше всичко, за което бе мечтал – богатство, жени, удоволствието да наблюдава клиентите си, да остъргват обувките си, преди да влязат в неговия клуб. Ала през последните две години всичките му предишни вълчи апетити се бяха заситили и той бе останал без нищо млад мъж с опустошена душа. Тъкмо отсъствието на чувства го бе привлякло към леглото на леди Джойс Ашби, което незабавно се бе превърнало в причина за таз вечерното нещастие. Джойс с гъвкавото си тяло, русата си коса и котишките си ириси бе възбудила в него неизпитван отдавна интерес. Колкото и бегли да бяха неговите чувства, бе достатъчно да го принуди да я преследва. Не можеше да отрече, че се бяха забавлявали много нощи, изпълнени с хитрумни игри и чувствена поквара, и за голяма беда, това го бе накарало да се почувства сам той покварен. Накрая Дерек бе прекъснал връзката, отвратен и от себе си, и от нея. Спомените го връхлитаха и той се освобождаваше от тях в наркотично си вцепенение. «Не говориш сериозно, нали?» бе промълвила Джойс, първоначално с развеселен копринен гласец. «Ти никога няма да ме оставиш». Изтегна се в леглото, голото и тяло бе открито сред разбърканите ленени чершафи. Кажи ми, коя ще бъде следващата. Някоя флегматична селска мума. Или някоя актриса с боядиса на коса и червени чорапи. Не можеш да се върнеш към този живот, Дерек. Развил си вкус към далеч пофините неща. Дерек бе се охилил на откровения и тон. Твоите аристократични дами и твоята позлатена пещера. Винаги си мислиш, че е голяма чест за мен да те докосвам. Изгледал я без на смешливите си зелени очи. Да не си въобразяваш, че си първата първокласна курва, която някога съм имал. Притежавал съм кучки с синя кръв, които са ми плащали, за да го правя. Чувствай се свободна. Внезапно красивото лице на Джойс, стънък, аристократичен нос и остро сколптирани скули почервеня от гняв. Ти, лъжливо копеле! Как мислиш, съм натрупал парите, за да започна с клуба си? Наричаха се Мои покровителки. Дерек грубо се ухили нахлузвайки панталоните си. Алените устни на Джой се разтеглиха в подигравателен смях. Значи не си бил нищо друго, освен проститутка. Мъжка проститутка. Мисълта за това видимо я възбуждаше. Между другото, той закопча ризата си и се погледна в огледалото, за да оправи яката си. Джойс се плъзна от леглото и пристъпи към него, спирайки се за миг, за да се възхити на отражението на голото му тяло в огледалото. Омъжена на млада възраст за възрастен первдовец, тя бе задоволявала сексуалните си нужди с множество любовници. Всяка бременност биваше прекратявана незабавно, понеже никога не би развалила фигурата си с деца, а перът вече притежаваше подходящи наследници от първата си жена. Лукавото остроумие на Джойс и красотата й я бяха превърнали в фаворитка за висшето общество. Великолепен хищник – тя посвещаваше живота си да съсипва репутацията на всяка жена, която застрашаваше собствените й позиции. Дерек също хвърли поглед към огледалото, зървайки онова, което Джойс имаше намерение да се гледа – еротичния контраст между облечената горна част на тялото му и златисто бялата голота. Понякога Джойс приличаше на невинен ангел, но я бе виждал да се преобразява във вещица с разчорлени коси и изкривено лице, крещяща във върховен екстаз и деряща с дългите си ногти. Тя бе най-извратената жена, която познаваше жена, готова да направи всичко за собственото си удоволствие. Подходяща двойка бяха, помисли си мрачно той, и двамата съществуващи само за да задоволяват инстинктите си. Джойс задържа бледосините си очи върху безизразното му лице, прокара длан по плоския му корем, търсики слабините му. «Ти все още ме желаеш!» измърка тя. Мога да почувствам колко силно. Ти си най-добрият любовник, когато някога съм имала. Толкова голям и твърд. Дерек е отблъсна на страни толкова грубо, че тя падна върху леглото. В очакване разтвори дългите си нозе и го подкани. Изненада замъгли очите й, що му съзна, че той няма намерение да я обладае. Свършено е, безизразно приключи Дерек. Ще платя всичките ти дългове на Бонд Стрит. Вземи си нещо от онзи жабешки бижутер, който харесваш толкова много и го прибави към моята сметка. Той остави черната копринена вратовръзка разхлабена около врата си и се пъхна в пълтото си. Защо правиш всичко това? Да не искаш да ме накараш да моля, усмихна се провокиращо Джойс. Ще падна на колене пред теб. Ще ти хареса ли? Тя се отпусна на пода и зарови лице в панталоните му, но Дерек я хвана за раменете и на сила я изправи. Чуй ме, Джойс, причиняваш ми болка. Никога не съм те лъгал. Не съм ти обещавал нищо. Колко дълго, мислиш, щеше да продължи тази връзка. И двамата получихме онова, което желаяхме. Сега всичко е свършено. Тя му хвърли разярен поглед. Ще приключи, когато аз кажа. Но не и преди това. Изражението на лицето му се промени. Така значи. И смя се той. Гордостта ти е наранена. Добре, Кажи на приятелите си, каквото желаеш, Джойс. Кажи им, че ти си скъсала връзката. Ще се съглася с всяка твоя дума. Как се осмеляваш да ми говориш с такъв назидателен тон? Ти, не веш кукни. Зная колко хиляди обувки си изблизал, докато се добереш до тук. И всеки друг знае. Благородниците ще посещават клуба ти, ала никога няма да те поканят в домовете си на своите партита, не ще ти позволят да се храниш на тяхната трапеза или да заговаряш дъщерите им. И знаеш ли защо? Защото не те уважават. Гледат на теб като накал, изтъргана от обувките им и запратена в канавката, откъдето си се пръкнал. Мислят си, че си най-нишето създание на... Добре, промълви Дерек и безрадостна усмивка прекуси лицето му. Знае всичко това, спести си усилията. Джойс се вторачи в него отблизо, очевидно съзнавайки, че обидите изобщо не са му подействали. Ти си лишен от чувства. Ето защо никой не може да ти причини болка. Защото дълбоко в себе си си мъртъв. Така е! Сравен той се съгласи той. И не те е грижа за никого. Нито за мен. Проблясващите му зелени очи се кръстосаха с нейните. Въпреки, че нищо не отвърна. Отговорът му бе недвусмислен. Пресягайки се с ръка, Джойс го зашлеви с цялата си сила. Плесницата прозвуча като остър пистолетен изстрел. Дерек машинално посегна да отвърне на удара, ала ръката му замрява въздуха преди да е достигнала лицето й. Той бавно я е спусна. Лицето му бе потъмняло, следено изражение. Мога да те накарам да ме пожелаеш, изхриптя Джойс. Има неща, които все още не сме правили заедно. Нови игри, които ще ти покажа. С Богом, Джойс. Той се извърна и напусна стаята. Отказът му от тялото й бе обидно фамилиарен, сякаш се бе изправил за секунди от предложена му обилна трапеза. Лицето на Джойс придоби пурпурно-червен цвят. Не, просъска тя. Няма да ме напуснеш. Ако в живота ти има друга жена, ще издера очите. Няма друга жена, прозвуча отговорът му. Просто ми доскуча. Внезапно акцентът му премина в плоския, груб кукни. Или както твоите благородници биха го нарекли, Енюи. Тя побягна от стаята, все още гола, кръщейки подиремо, докато той се спускаше по стъпалата. Връщай се веднага, или горчиво ще съжаляваш. Само аз мога да те притежавам, никой друг. Разбираш ли? Ще си заплатиш скъпо за това, дерек Крейван. Дерек не бе взел заплахите и сериозно. Или, може би просто не го бе грижа бе извършило онова, което планираше в живота си, без да си представя, че краят на този дълъг, изпълнен с предателства, успешен път ще завърши с такова разочарование. Сега той бе спечелил всичко, за което въжделееше, без всякакви перспективи пред себе си. Проклета досада, владяващите и впиващи се в мозъка му ногти на скуката. Допреди няколко години той не знаеше какво означава тази дума. Болестта на богатия, помисли си той, и мрачно се усмихна. Глава втора. Сара се облече грижливо за визитата си в двореца на хазарта. Наметна най-хубавата рокля, която имаше сиво син гренадин с три дълбоки диагонални бастички на горната подгъвка и е лече с висока яка, украсено с дантела. Притежаваше много малко дрехи, а всички бяха добре ушити от хубав, твърд плат. Роклите, които предпочиташе, не принадлежаха към определен моден стил – Надяваше се, че петната от кръв можеха да бъдат излечени от дрехите, с които бе облечена миналата нощ. Предизвикала бе бурна сцена, когато се бе завърнала в такъв късен час и сплескана с кръв. В отговор на неистовите възклицания и въпроси на Мисис Гудман, Сара Меко бе отвърнала, че е преживяла малка неприятност по време на разследванията си. Няма нищо тревожно. Просто се спрях, за да окажа помощ на един непознат. Но тази кръв и капчица не е моя. Увери е усмихнато Сара. Накрая бе отклонила вниманието на мисис Гудман към проблема как да изличи петната. Заедно намазаха с каша от нишесте и студена вода роклята и пълтото й. Тази сутрин грехите бяха накиснати в смес от джин, мед, мексапун и вода. След като прибра фиби косата си, Сара покри кестенявите кадрици с бродирано склонки боне. Доволна от външността си, тя затършува в един от съндъците за по-лека шапка. Поглед през стъклото на малкото прозорче разкрит разкри типичен за есента хладен ден. Сара! Долетя до нея озадаченият глас на мисис Гудман, когато слизаше по стъпалата. Прекрасен частен екипаж е спрял навън точно пред дома. Знаеш ли нещо за него? Заинтригувана, Сара се приближи до предната врата на скромната къща на Гудманови и открехна тясна пролука. Погледът и зашеметен грабна лакирана в черно каляска, блестящи дорести коне, Кочияши и лакеи, нагиздени феленови кожи, рединготи и триъгълни шапки. Мисис Гудман изпроводи Сара до вратата. Наоколо завесите бяха дръпнати и зад тях надничаха любопитни лица. Никога не сме виждали на тази улица такъв екипаж, възкликна Мисис Гудман. Погледния де и дърбен. Очите й ще изкочат от орбитите си. Сара за Бога, какво означава това? Нямам представа. С невярващ поглед... Те следяха как един лакей изкачва стъпалата пред дома на Гудман. Бе висок над 6 фута. Мис Филдинг. Почтително се осведоми той. Сара открехна вратата. Да. Мистер Уърти изпраща карета да ви изпроводи до бара на Крейван, щом сте готова. Подозрителният поглед на мисис Гудман заподскача от лакея към Сара. Кой е този мистер Уърти? Сара, има ли това нещо общо с тайнственото ти поведение миналата нощ? Сара оклончиво свирамене. Мисис Гудман бе потресена от късното прибиране на Сара, от раздърпания и вид и петната подрехите й. В отговор на многобройните въпроси, Сара меко бе отвърнала, че няма защо да се тревожи и че е била заета с изследвания във връзка с романа си. Накрая Мисис Гудман бе вдигнала рамене. Виждам, мрачно бе рекла тя, че това, което пише майката ти за теб е истина. Зад тази спокойна външност се крие опорита и потайна натура. Майка ми ти е писала това. Запита изненада на Сара. Всичко, което ми писа, се свежда до това. Писа ми, че имате навика да вършите каквото си поискате, независимо колко ексцентрично би било то, и че рядко отговаряте на въпроси, започващи с думите къде и защо. Сара се разсмя. Отдавна се научих да не обяснявам на хората нищо. Това ги подвежда да мислят, че имат право да знаят всичко, което върша. Насочвайки мисълта си към настоящето, Сара взе чантичката и ръкавиците си и поес лакея. Мисис Гудман я спря с леко докосване по ръката. Сара, мисля, че е най-добре да те придружа в интерес на безопасността ти. С неотстъпчив, израз Сара сдържа усмивката си, знаейки, че любопитството на възрастната жена е безгранично. Много мило от ваша страна, ала няма нужда. Ще бъда в пълна безопасност. Тя се отправи към екипажа и се закова, поглеждайки към високия лакей. Това съвсем не бе необходимо, промърмори тя. Възнамерявах да отида пеша до Крейван тази сутрин. Кучияшът и аз сме на вашите услуги, мис Филдинг. Мистер Уърти настоя да не се разхождате повече пешко, мис Лондон. Нужно ли бе да наймате също въоръжени ездачи, съпровождащи екипажа? Сара бе объркана от цялата помпозност и показност. Каретата много повече би подхождала на някоя докеса, отколкото на писателка от малко провинциално селце. Особено въоръжение ескорт. Мистер Уърти ни каза, че проявявате склонност към посещения на опасни места, като отвори вратичката на каретата с претенциозен жест, той помогна да изкачи маничките, заслани с килимче стъпала. С унила усмивка Сара се настани сред кадифените възглавници и приглади полите си. Когато пристигнаха в хазартния клуб, главният иконом я посрещна на входа с извънредна учтивост. Непосредствено след това се появи и Уърти с галантна усмивка. Поздрави я като стар приятел. Добре дошли в бара на Крейван, мис Филдинг. Сара пое протегнатата му длан и той я въведе в клуба. Как се чувства мистър Крейван тази сутрин? Няма апетит и шевовете му твърде го загрозяват. а инак е много добре. Уърти наблюдаваше Сара, която заобиколи в полукръг центъра на великолепно украсеното фое. Изражението на лицето й се смени с удивление. Божичко! Успя само да промълви тя. О, Боже мой! Никога не бе виждала такъв лукс. Таванът с живописни стъкла, блестящият полилей, стените с вградени в тях позлатени колони, тежките завеси от наситено синьо кадифе без да снема очи от пишното обкръжение, тя затършува изчантичката си за тетрадка. Уърти говореше, докато тя записваше трескаво. Уведомих персонала за вас, мис Филдинг. Те желаят да ви снабдят с всякаква информация, която бихте сметнали за полезна. Благодаря ви, отвърна Сара разсеяно, нагласявайки очилата си и взирайки се в резбата на капителите на колоните. Това е униски дизайн, навярно. Архитектът ги нарича Скаглиола. Кой е архитектът? Творбите му ми напомнят наш. Не е мистър Крейван, реши, че идеите на наш не са достатъчно изобретателни. Мистър наш е доста възрастен и твърде заед с проектите си за краля. Вместо него мистър Крейван реши да предпочете млад архитект на име Греъм Гроно. Даде му ясно да разбере, че желая толкова великолепна сграда, че да засенчва Бъкингъмския дворец. Сара се засмя. Мистър Крейвън никога не предприема половинчати начинания, нали? Не е мрачно, произнесе Уърти. Посочи с ръка към входа на централната игрална зала. Мисля, че трябва да започнем с обиколка на клуба. Сара се поколеба. Би било чудесно, но не желая да бъда забелязана от когото и да е от клиентелата. Няма мис Филдинг. Още е твърде рано. Повечето от хората на висшето общество в Лондон се пробуждат едва след обед. Обичам да ставам си изгрева на слънцето, заяви бодро Сара и го последва към централната зала. Най-добрите мисли ме спохождат рано през деня и освен това. Тя прекъсна думите си с възклицание, пристъпила вратите на осмоъгълната зала. Очите й се разшириха, щом се взря в прочутия куполообразен таван. Той бе покрит с пишни гипсови орнаменти и прекрасна живопис и украсен с най-внушителния полилей, който някога безървала. Централната игрална маса бе разположена директно под купола. Сара спокойно попиваше атмосферата на залата. Можеше да почувства хилядите драми, разиграли се тук, спечелените и пропилените богатства, възбудата, гнева, страха, лодешката радост. Наведнъж и хрумнаха няколко идеи за романа и тя ги нахвърли колкото може по-бързо, докато Уърти я изчакваше мълчаливо. Внезапно я завладя странно усещане, Почувства гаделичкащ будеж по врата си. Движението на молива и се забави. Обезпокоена. Тя привърши изречението и вдигна поглед към празния вход. Вътрешно предчувствие я накара да се взре нагоре към балкона, откриващ изглед към главната зала. Долови неясната сянка на някой, който се шмугна. На някой, който ги бе наблюдавал. Мистер Крейван. Прошепна тя глухо, твърде тихо, за да я дочуе фактотумът. След като установи, че е приключила с записките си, уъртия подкани към изхода в другата страна на залата. Ще продължим ли? По време на цялата обиколка, Сара не можеше да се освободи от чувството, че са преследвани. Час по част тя надничеше през Рамо, подозирайки, че може да зърне някой да ги наблюдава от вратата или и зад някоя колона. С течение на времето тя започна да забелязва много слуги, сновящи напред назад. Кавалкада от прислужнички прекосяваха залите носещи метли с дълги дръжки, кофи и купища парцали за триене. Колко чудесно организирано място! Възкликна възхитено Сара, когато се изкачваха по масивното централно стълбище с тежки позлатени балюстради. Уърти гордо се усмихна. Мистър Крейван е придирчив. Наел е почти стотина слуги, за да поддържат идеално ритъма на клуба като часовников механизъм. Всяка от шесте стълбишни площадки се разклоняваше в дълги коридори. Сара забеляза промяната в цвета на лицето на Уърти, когато го запита за какво са предназначени тези стаи. Някои от тях са помещения за прислугата, поясни той с неудобство. Други служат за временен подслон на гостите. Останалите са предназначени за будуари на... А-а... Проститутките на дома. Сара кимна сухо. И колко печели мистер Крейван от проститутките на дома? Попита тя. Той не получава облаги от тях, мис Филдинг. Присъствието им е част от обкръжението на клуба и допълнителна съблазън за клиентите. Всички пари, които припечелват, остават за тях самите. Мистър Крейвън им предлага само подкрепа, свободни жилища и далеч по-изискана клиентела, отколкото могат да намерят на улицата. Сара се усмихна иронично. «По-изискана? Не съм сигурна, мистер Уърти. Съдейки по това, за което съм осведомена», Аристократичните мъже са също склонни към малтретиране на жени. Навярно бихте предпочели да поговорите с проститутките. Сигурен съм, че те ще ви опишат и предимствата, и неудобствата на работата си в клуба. Ще бъдат откровени с вас. Моето впечатление е, че ви считат за нещо като героиня. Сара се стресна от забележката. Кой аз? Когато им обясних, че сте авторката на Матилда, бяха много възбудени. Табита четеше романа на глас на другите през свободните си дни. Неодавна всички отидоха на сценичното му представление. Възможно ли е да се срещна с някоя от тях сега? В този час те обикновено спят. Но може би по-късно. Прекъсна ги груб женски глас. Уърти! Уърти! Ти мръсен ленивецо! Претърсих целия проклет клуб за «Ради теб». Жената, наметната само в измачкан – Леко прозирен бял халат се втурна по коридора към тях. Бе привлекателна, макар и дребното й лице, да бе позагробяло с годините тежък живот. Къдрави кичури кестенява коса, твърде подобна на сарината, обгръщаха раменете и гърба й. Тя хвърли към Сара само кратък, кос поглед. Сара би желала да размени няколко дружелюбни думи с нея насаме, ала знаеше от предишния си опит с проститутки, че те се нуждаят от приятелско доверие преди да развържат езиците си. От почтителност, презрение или срам, те обикновено избягваха да гледат добродетелната жена право в очите. Табита. Спокойно се обърна към нея Уърти. Какво има? Отново този лорд Фа. Процеди тя. Скрънт завият дърт коцкър. моли миналата нощ и рече, че ще й плати за цяла нощ. Са иска да се измъкне, без да си плати. Ще се погрижа за това, спокойно отвърна Уърти. Той хвърли бърз поглед към Сара, която си водеше бележки. Мис Филдинг, ще имате ли нещо против, ако ви оставя за малко? Галерията в дясно от вас е пълна с много хубави картини от частната колекция на мистер Крейван. Моля ви, тръгвайте веднага! Настоятелно го подтикна Сара. Внезапно по лицето на табита се изписа оживление. Това тя ли е? Запита тя Орти. Това ли е Матилда? О, не! Отвърна Сара написах роман, озаглавен Матилда. Тогава значи я познавате. Приятелка ли ви е? Сара се почувства натясно. Всъщност, не. Разбирате ли, Матилда е измислен персонаж. В действителност не съществува. Коментарът предизвика негодуващия поглед на табита. Не е истинска. Но аз прочетох всичко за нея. И познавам едно момиче, което я е виждало работели са на една и съща улица, когато Матилда е била изнасилена от лорд Аверсли. Нека да го обясня така. Подхвана Сара, а Лаурти и Кимна, давайки да разбере, че разговорът е безплоден и поведе бита надолу по коридора. Замислено усмихната, Сара бавно се насочи към художествената галерия. Стените бяха покрити с картини на Гейнс Барол, конник и ездач от Стъпс, две прекрасни творби на Рубенс и един великолепен Ван Дайк. Сара се приближи към великолепния портрет и го заразглежда с любопитство. Картината изобразяваше жена, седнала на голям широк стол. Край нея бе застанала младата и дъщеря. Положила дребната си длан върху ръката й. И двете бяха удивително красиви, с бледа кожа, черни кадрави коси и изразителни очи. Трогната от нежната сцена, Сара прошепна високо. Колко е прекрасно! Чудя се, кои ли сте вие! Тя не можеше да не си даде сметка за разликата между изкрящата привлекателност на жената от портрета и своята собствена посредственост. Осъзна, че мистър Крейвън е свикнал с много хубавите жени, а и знаеше, че в нея не се крие нищо екзотично или забележително. Какво ли би било, ако притежаваше външност, която мъжете да намират за неотразима? Въпреки, че около нея не се дочуваше ни звук, шестото й чувство я е накара да застане на штрек. Сара се извърна, но около нямаше никой. Тя внимателно намести очилата си и си каза, че се държи като глупачка. Зарея се по-нататък из галерията, вглеждайки се отблизо в разкошните картини. Като всичко останало в клуба, те бяха грижливо подбрани със способността си да поразяват окото на зрителя. Мъж като мистър Крейван навярно прекарваше живота си, колекционирайки ценни творби, пишно обзаведени стаи, красиви жени те всички бяха знак на неговите постижения. Сара плъзна бележника в чантичката си и се отправи към изхода на галерията. Мислеше си как да опише клуба и белетристичния герой, притежател в своя роман. Може би щеше да му придаде известен романтичен привкус. Противно на онези, които предполагаха, че той бе напълно лишен от благопристойност и добродетели, можеше да напише тя – той криеше в себе си тайна страст към красотата и търсеше начин да я притежава в безкрайните й форми, сякаш за да изкупи. Внезапно мощна хватка притисна ръката й и стената сякаш се разтвори в неясно петно пред очите й. Тя бе вдигната от земята и дръпната в страни толкова бързо, че всичко, което успя да направи, бе само да зине в протест пред незнайната сила, която я изтръгна от галерията и я запрати в място на задушлива тъмнина – тайна врата, скрит коридор. Ръцете я държаха в примчена здраво, едната обгърнала китката й, другата сграбчила рамото й. Примигвайки в тъмнината, Сара се опита да заговори, ала от устата й се изтръгна само ужас и писък. Кой? Кой? Дочу мъжки глас, мек като протрито кадифе. Или по-скоро почувства неговия глас, топлината на дъха му върху челото си. Затрепери неудържимо. Защо сте тук? Запита той. Мистер Крейвън, прошепна тя с пресечен глас. Ма много е тъмно тук. Обичам тъмнината. Тя се бореше да си поеме дъх. Наистина ли намирате за на необходимо да ме стряскате по този начин? Не възнамерявах да го сторя. Вие връхлетяхте право върху мен. Не можах да се сдържа. Страхът на Сара бързо отстъпи пред негодованието й. Той изобщо не съжаляваше, че я е бе изплашил. Сторил го бе умишлено. Вие ме преследвахте обвинително изрече тя. Шпионирахте ме цялата сутрин. Миналата нощ ви заявих, че не желая да ви виждам тук. Мистер Уърти ме увери, че всичко е наред. Аз съм притежателят на клуба, не Уърти. Сара се изкушаваше да му отвърне колко е неблагодарен след всичко, което бе сторила за него миналата нощ. Ала не смяташе за твърде умно да спори с него, когато бе уловена в капан. За отстъпва назад към процепа светлина, където скритата врата бе подкрехната. Прав сте. Отбеляза тя с потиснат глас. Абсолютно сте прав. Ма мисля да си тръгна веднага. Ала той не отслабваше хватката и тя бе принудена да остане на място. Кажете ми какво ви накара да се решите да пишете за хазарта. Примигвайки в тъмнината, Сара се опита да събере мислите си и да даде находчив отговор. Добре, в моето селце имаше едно момче. Много симпатично интелигентно момче, което се здоби с малко наследство. Щеше да му бъде достатъчно да живее спокоен, комфортен живот в продължение на години, но той реши да опита да умножи богатството си не по честен път, а чрез хазарта, пропиля всичко за една нощ. Във вашия клуб, мистер Крейван, той вдигна рамене с безразличие. Случва се непрекъснато, но това не бе достатъчно за него. Не отстъпи тя, той продължи да играе, Уверен, че с всяко хвърляне на заровете ще си възвърне онова, което е загубил. Проигра къщата си, конете и имението си, всичко, което бе останало от парите му. Превърна се в позорното клеймо от Грин от Корнерс. Почудих се какво ли го бе подтикнало към подобна страст. Запитах го, и той ми отвърна, че не бил в състояние да се спре. Очите му се просълзиха, когато ми разправеше, че след като е пропилял всичко в бара на Крейван. Е продал обувките си на някого от улицата и играл на карти бос в местния хазартен пъкъл. Естествено, това ме накара да се поинтересувам и за другите съдби, прекършени от заровете и картите. Несметните богатства, пропилявани всяка нощ на игралната маса, биха могли да се употребят за далеч по-благородни цели, отколкото тъпченето на джобовете ви. Тя долови сърдоничната му усмивка. Съгласен съм с вас, мис Филдинг но една незначителна книжка не би предпазила никого от хазартната маса. Всичко, което пишете, ще ги накара само да го вършат с по-необоздана страст. Това не е вярно. Решително се възпротиви тя. Отклонила ли е някого Матилда от посещаването на публичните домове? Мисля, че тя е накара читателите да погледнат на проститутките по по-съчувствен начин. Проститутките винаги ще разкрачват нозете си за мангизи, заяви той с безизразен глас – и хората винаги ще хвърлят парите си за залагане. Публикувайте романа си за хазарта и ще видите колко ще струва той. А взрете се дали той ще вкара някого в правия път. По-скоро бих очаквал да изтрезне някой мъртво пиян глупак. Страните на Сара се покриха с руменец. Не ви ли е обезпокоявало понякога да наблюдавате как разорените хора напускат вашия клуб без пари, без надежда, без бъдеще? Не се ли чувствате отговорен по някакъв начин за всичко това? Никой не ги принуждава да идват на сила. Те се притичват в клуба на Крейвън, за да играят. Аз им давам онова, което желаят. И трупам богатство от това. Ако аз не го правех, някой друг щеше да го върши. Това е най-себичната, най-коровосърдечната фраза, която някога съм чувала. Роден съм в Бордеите, мис Филдинг. Изхвърлен на улицата, отгледан от проститутки, Закърмен с мляко и джин. Сред онези мръсни малки копелета, които видяхте, сред джепчи, мушеници и просяци. Аз бях един от тях. Виждах чудесни екипажи да громолят надолу по улицата. Взирах се през прозорците на кръчмите във всички тлъсти, престарели джентълмени, които пиеха и ядяха до пръсване. Осъзнах, че съществува друг свят, вън от бордеите. И аз се заклех, че ще направя всичко, всичко, за да станат част от него. Винаги съм се стремил към това. Той тихо се засмя. И вие си мислите, че ще ме еня за някакво конте в сатенени гащи, който пръска парите си в моя клуб. Сърцето на Сара заби лудо. Никога не се бе озовавала с мъж в тъмнината. Искаше и се да побегне. Инстинктът я предупреждаваше, че се намира в опасност. Ала по-дълбоко в нея гореше искрица на очарование. Сякаш се намираше пред дверите на забранен свят. По мое мнение, промълви тя, вие спекулирате с бедното си детство като удобна причина, да. Отхвърлите цялата етика, с която живее останалата част от хората. Етика. И смя се подигравателно той. Не бих посочил нито един човек, богат или беден, който не би е отхвърлил за прилична цена. Аз не бих я е отхвърлила. Решително заяви тя. Дерек замълча. Той остро чувстваше присъствието на дребната жена до себе си с закопчана и гофрирана рокля, опашкулена чак до врата. Миришеше на нишесте и сапун, като всички други стари моми, които е имал нещастието да срещне. Говернантките на аристократичните отроци на неговите клиенти, възрастните лели, които придружаваха непристъпни млади момичета и учените жени, които предпочитаха книга в ръцете си, на место мъж в кревата. Ала имаше разлика между нея и останалите. Миналата нощ тя бе застреляла човек. Заради него. Той сключи вежди, докато раната не го заболя. А сега бих желала да си тръгна, заяви тя. Още не. Мистер Уърти ще се тревожи за мен. Още не съм приключил разговора си с вас. Трябва ли да бъде проведен тук? Навсякъде където аз реша. Ще ви предложа нещо, за което купнеете, мис Филдинг. Позволение да посещавате клуба ми. Какво ще ми предложите в замяна? Не мога да се сетя за нищо. Никога не предлагам нещо за нищо. Какво бихте желали да ви дам? Вие сте писателка, мис Филдинг насмешливо се отзова той. Напрегнете въображението си. Сара прехапа устни и внимателно обмисли ситуацията. Ако вярвате на думите си, които произнесохте преди малко, промълви бавно тя, че публикуването на мой роман ще послужи за увеличаване на печалбите ви, тогава би било във ваш интерес да ми позволите да довърша изследванията си тук. Ако теорията ви се окаже вярна, вие ще спечелите известно количество пари от моята книга. Седефините му зъби проблеснаха в усмивка. Харесвам разсъжденията ви. Тогава, имам ли разрешението ви да посещавам клуба? Той доста забави отговора си. Да, Сара почувства силно облегчение. Благодаря ви. Като източник на материал, вие и вашият клуб сте незаменими. А аз обещавам да не ви досаждам с нищо. Вие няма да ми досаждате, поправя той. В противен случай, веднага ще наредя да напуснете. И двамата трепнаха, щом тайната врата широко се открехна. На входа и застана Уърти, втренчен във вътрешността на коридора. Мистър Крейвън, не очаквах да се събудите толкова скоро. Очевидно не, мрачно се отзова Дерек, като дръпна ръцете си от Сара. Значи показвате клуба без разрешението ми. Дяволски сте уверен в себе си тия дни, Уърти. Грешката бе моя. Възпротиви се Сара, опитвайки се да се притече в помощ на фактотото му. Аз настоях, вината е изцяло моя. Дерек изкриви устни. Никой не може да накара Уърти да извърши нещо, което той сам не желае, Мишле. Никой, освен мен. При звука на сариния глас Уърти разтревожено се извърна към нея. Мис Филдинг, добре ли сте? Дерек дръпна Сара и я е блъсна пред себе си, примигващ от ярката светлина. Ето я е вашата малка романистка. Току-що имахме разговор. Сара се вгледа през очилата си към своя завоевател, който изглеждаше още по-огромен, отколкото миналата нощ. Крейван бе превъзходно облечен в катранено черни панталони и снежно бяла риза, която подчертаваше смуглата му кожа. Светло кафявото му пълто бе ошито без джобове и подчертаваше, без нито една гънчица, стройното му тяло. Сара никога не бе виждала толкова елегантно облекло върху някой в своето село, нито дори върху Пери Кинг Суд, гордостта на Грин от Корнерс. Ала въпреки скъпите дрехи, никой не можеше да сбърка Дерек Крейван с джентълмен. Грапавата линия на шевовете по лицето му му придаваше грубо изражение. Пронизителните му зелени очи сякаш гледаха право през нея. Той бе силен мъж с наперен уличен вид и непоклатима самоувереност, човек, който можеше да скрие апетита си към хубавите страни на живота толкова, Колкото би попречил на изгрева на слънцето. Не възнамерявах да покажа на мис Филдинг скритите коридори. Оправда се Уърти, като сключи вежди високо на челото си. Извърна се към Сара. Обаче сега, след като знаете за тях, мога да ви доверя, че клубът е прорязан от потайни коридори и шпионки, през които можете да наблюдавате действията в централната зала. Сара плъзна въпросителен поглед към Крейвън и той лесно прочете мислите й. Тук не се случва нищо, за което да не зная. Поясни той. Така е по-безопасно. И за членовете на клуба, и за мен. Наистина. Промърмори тя. В гласа й прозвън тя слаба нотка на съмнение, който обаче не обягна от вниманието му. Можете да сметнете някои от коридорите за твърде полезни. Спокойно изрече той. Тъй, като няма да ви бъде разрешено да контактувате с клиентите ми. Но мистър Крейван, ако искате да останете тук, ще трябва да се подчинявате безпрекословно на правилата ми. Никакви разговори с гостите, никаква намеса на игралните маси. Той прикова очи върху чантичката и издута подозрително. Още ли носите пистолета си? Попита той развеселен. Опитвам се да бъда подготвена за всякаква ситуация. Добре? Изрече присмехулно Дерек. Следващия път, когато тук нещата се нажежат, ще зная към кого да се обърна. Сара замълча и извърна лице. Тя потърка несъзнателно с пръсти мястото, където той бе държал ръката й. Длантай се плъзгаше бавно, сякаш за да изтрие спомените от преживяното. Значи докосването му я е отблъскваше, съобрази Дерек и мрачно се усмихна. Само ако знаеше за греховете, които ръцете му бяха извършили, никога не би се почувствала отново чиста. Уърти се прокашля и заговори с официалния си вежлив глас. Много добре, мис Филдинг. «Ще подновим ли нашата обиколка?» Сара кимна и извърна поглед към тъмния коридор. «Бих желала да знам на къде води той». Дерек наблюдаваше с неохотна усмивка как двамата се отправят по коридора. Извика след факто Тума. «Дръж я потоко! Не й позволявай да застреля никого!» Уърти приглушено отвърна. «Да, мистер Крейван!» Дерек притвори вратата така, че тя се сля незабележимо със стената. «Поспря!» И се опита да се окупити от моментното виене на свят. Натъртените му ребра бяха започнали да го болят. Той бавно се отправи към апартамента си и пристъпи в пишно украсената си спалня. Лицевата страна и рамките на леглото бяха усеяни с дърворезба, с херовими, надуващи тромпети и делфини, подскачащи над гребена на вълните. Всичко това бе плътно покрито с злато, което ярко блестеше срещу везаните кадифени драперии. Макар и Дерек да знаеше, че това бе проява на лош вкус, не го бе грижа. Легло, подходящо за крал, бе заръчал на дърводелеца и скъпият дизайн му се понрави. Като момче бе прекарал толкова нощи, свит в входовете на къщите и под разнебитените дървени стъпала, мечтайки да спи в собствено легло някой ден. Сега си бе издигнал дворец. Само за да открие, че хилядите нощи, прекарани сред злато и кадифе, никога не ще му отнемат чувството за лишение. Той все още жадуваше за нещо неназовано и незнайно, което нямаше нищо общо с лукса и финото бельо. Притвори очи и заспа, потъвайки в тревожен сън, преследван от образа на Джойс Ашби и блестящата и златиста коса, белите и мраморни нозе, плискащи се сред реки от кръв. Внезапно осъзна, че не е сам. Събуди се с рязко – внезапно движение и хладно изумление, като нервите му сигнализираха тревога. Край леглото му стоеше жена. Зелените му очи се фокусираха върху нея, а тъмната му глава се отпусна върху възглавницата. Божичко, това си ти. Глава трета. Лейди Лили Рейфорд се надвеси над него. Тъмните й очи трептяха от загриженост. Защо не ми каза, че си ранен? Не съм чак толкова зле, макар лицето му да изразяваше досада, той прие дребното внимание, с което тя го дари, тихото бърборене, допира на пръстите и до раната му. Връзката им бе сърдечна, понякога свъдлива. Те рядко се виждаха, понеже лилиният съпруг, граф Овъртън, беше личност с ревнива природа. Най-добре е да си тръгнеш, преди е Рейфорд да ни е сварил заедно. Промърмори Дерек. Днес не съм в настроение за дуел. Лили се усмихна и се настани на стола. Алекс ми има доверие съобщи целомъдрено тя. Освен това, той знае, че съм твърде заета с децата, за да предприемам любовни авантюри, кратката и усмивка избледня. Уърти ми изпрати тази сутрин бележка, в която пишеше, че си ранен. Като познавам дарбата му за сдържаност в репликите, направо пошторях от тревога. Можеше да бъде дръскотина или фатална рана, или нещо между тях. Трябваше да се уверя със собствените си очи. Огоркото ти лице – Изражението й се втвърди и за миг изключителната й красота бе помрачена от гняв. Кой ти причини това? Той отблъсна ръката й, поставена върху неговата. Има голяма вероятност да е Лейди Ашби. Джойс Ашби. Кадифено кафявите очи на Лили се разшириха и тя импулсивно зашепна. Защо в името на Бога? Дерек, кажи ми, че не си имал връзка с нея. Кажи ми, че не си като останалите разгонени глупци, които толкова са запленени от фалшивата и руса коса, нацупените и усни и полюшващата и се гръд и не си попаднал в хищните и ногти. Не, не произнася нищо. Виждам, че си поредната и жертва. Тя свъси вежди и кисело процеди. Изписано е недвусмислено на лицето ти. Единствената причина, поради която тя се осмеляваше да му говори толкова дръзко, бе близкото, тайно приятелство, което споделяха. Но дори и да беше така, тя бе на път да пристъпи опасната граница. Той замери с една възглавница по начина, по който брат се кара с сестра си. Махай се, безсърдечна кучко. Тя избегна удара на възглавницата. Как можеш да имаш връзка с Джойс, когато знаеш колко я презирам? Устните му се изкривиха в подигравателна усмивка. Ревнуваш, а? Лили раздразнено въздъхна. Знаеш, че отдавна сме надживели тези отношения. Обожавам съпруга си и изцяло му принадлежа. А, и той ти е най-близкият приятел. И двете ми деца те наричат Чичо. Всичко е много шик. Ухили се той. Никога не е съществувало нищо между теб и мен. Обърнах се към теб за помощ в уния години, а ти ме тласна в ръцете на Алекс, за което съм ти дълбоко благодарна. И трябва да си, уверя той. Внезапно напрежението между тях се разсея и те се усмихнаха един на друг. Вкусът ти към жените е чудовищен. Тихо промълви Лили. Тя вдигна разхвърляните възглавници и ги постави зад главата му. Дерек се облегна назад и я загледа през присвитите цепки на очите си. Стилът ти на бавачка би могъл да убие човек. Той внимателно докосна шевовете си, които бяха започнали да набъбват. Макар и да не го признаваше гласно, знаеше, че тя е права. Лили бе единствената благопристойна жена, с която някога се бе свързвал. Обичал е бе по свой начин – но не е достатъчно, за да поеме риска, за който знаеше, че никога не би бил готов. Не бе способен. Да бъде съпруг или баща. Имаше само бледа представа за думата семейство. Постоянството, отговорността, задължението, нещата, от които Лили се нуждаеше. Никога не станаха част от неговия свят. Всичко, в което бе сигурен, бе материалното богатство, което бе натрупал в смайващи количества. Ако можеше да се придобие място в Рая с пари, той би закупил пазара на вечността. Дерек наблюдаваше внимателно Лили с непроницаемо изражение. Стъмните си цигански кадрици, сплетени в сложна плитка и с стройното си тяло в елегантна рокля, човек никога не би предположил, че тя някога е била бездомница, прокодена от обществото, също като него. Това бе връзката, която ги обединяваше. Откакто бракът на Лилия бе издигнал до привилегированото общество, на Дерек му бе разрешено да я наблюдава само от страни. Аристократичните господа рядко биваха склонни да го канят в именията си. Ала съпругите им с синя кръв горяха от желание да го впримчат в леглото си. За Дерек това бе приятна форма на отмъщение, макар и тя да вбесяваше Лили. Кажи ми какво се случи с Джойс, настояваше тя. Скъсах с нея преди седмица. Дерек се усмихна мрачно, като си припомни ожесточения гняв на Джойс. Прие го много тежко. Подозирам, че тя е наела главорезите, за да бъдем квит. Откъде си толкова сигурен, че зад това нападение не се крие някой друг? Иво Дженър, например. Той все играе мръсни игри. Не. Негодяите, които ме нападнаха миналата нощ, искаха да обезобразят само лицето ми. Той унило се тръщна на леглото и опипа шевовете си. Женски почерк на отмъщение, бих казал. Искаш да кажеш, че ако Джойс не би могла да те притежава, е искала да бъде уверена, че никой друг не би те пожелал. Лили изглеждаше потресена. Отвратително, порочно. Такма онова, което човек би могъл да очаква от такава жена. Защо се ангажира с нея? Нима животът ти е толкова банален и скучен, че не си могъл да устоиш на аристократичния и чар. Да, ухили се подигравателно Дерек. От годините наблюдава как се прехвърляш от легло на легло. Колкото по-високо издигнати и снопски са те, толкова повече ги желаеш. Но защо? Само и само да демонстрираш на света, че можеш да притежаваш най-хубавите, най-търсените жени. От сега нататък ще задирам всички нежелани простовати домакини. Това ще те удовлетвори ли? Тесните длани на Лили стиснаха ръката му и тя се облегна на нея, въпреки усилията му да се освободи. Ще ти доверя какво ми доставя удоволствие. Отвърна тя сериозно. Сърцето ми се разбива да те гледам как от ден на ден ставаш все по-циничен и изтощен от светските удоволствия. Искам да си намериш подходяща жена, Дерек. Симпатична, непорочна. Не като твоите развратни повлекани. Нямам предвид женидба, тъй като идеята за това е извънредно те отблъсква. Но поне си намери метреса, която да ти достави спокойствие в този живот. Той иронично се усмихна. Това не е причината, поради която мъжът се свързва с жена. Нима, Мога да изброя немалко мъже, чието метреси са далеч по-семпли и майчински настроени, отколкото собствените им съпруги. Метресата се цени поради разбирането и приятелството, което ти дарява, а не поради вулгарните трикове, които знае в леглото. Откъде си осведомена толкова много за тези неща? Лили свираме не. Чувала съм мъжете да говорят по време на лов, в клуба или в следобедните почивки. Често пъти забравят, че съм сред тях. Рейфорд трябва да ти е забранил да ходиш на лов още преди години. Алекс се гордее с моето ловуване. Отвърна заядливо тя. Престани да сменеш темата на разговора ни. Това, от което се нуждаеш, е любовница Дерек. Той се разсмя, умишлено връщайки се към силния акцент, който се бе мъчил да преодолее толкова години. Мога да ощипя позадника всяка, която си поискам, сладурче. Тя се наваси. Казах любовница. Дерек а не обичайното ти перчене с леките жени. Трябва да си намериш някоя, която да ти бъде компаньон в живота. Не си ли се замислял някога да прекарваш нощите си с една и съща жена? О, не ми прави гримаси. Мисля, че би следвало да си намериш някоя симпатична млада селска вдовичка или самотна стара мума, която да ти бъде благодарна за покровителството. Ако желаеш, мога да ти направя списък. Аз избирам жените си. Парира е хладно, той. Един бог знае каква дърта вещица би ми избрала. Всяка, която бих ти избрала, би надминавала по достоинство Джойс Ашби. Тя пусна ръката му и въздъхна. Най-добре е да си тръгвам. Ако остана по-дълго в апартамента ти, ще навредя на репутацията си, особено като се има предвид прехласването ти по омъжените жени. Не съм те молил да се отбиваш, процеди дръпнато Дерек. Но когато тя се изправи да си тръгне, той сграбчи длантай и я целуна. Ще сториш ли това, за което те помолих? Омолително настоя Лили, стискайки пръстите му. Ще си помисля. Тонът му бе толкова внимателен и любезен, че Лили отгатна лицемерието му. Въпреки това, тя се усмихна и трогателно погали катранено черната му коса. Така е по-добре. Някой ден ще ми бъдеш благодарен за мъдрия съвет. Тя понече да си тръгне, Ала внезапно се закова пред вратата и изпитателно го изгледа. Дерек, преди да се отбия тук този следобед, зърнах най-възхитителното създание да кръжи и задните стаи. Тя задаваше всякакъв вид въпроси и си водеше бележки. Дерек се настани върху възглавниците и небрежно кръстоса нозе. Тя е писателка. Нима. Има ли нещо публикувано до сега? Да, романа Матилда. Но това е са Р. Филдинг. Лили се засмя очарована и удивена и отново се втурна в стаята. Прочутата от шелница. Как за Бога си успял да я довлечеш тук? Тя ме довлече тук миналата нощ, след като ме спаси от убийците. Челюста на Лили провисна. Правиш си майтап с мен? Той се ухили срещу нея с възхита. Измъкна пистолет и простреля един от нападателите. Последва миг на гробовна тишина, след което Лили се запревива от смях трябва да ни запознаеш. Примоли се тя. Само да се съгласи да присъства на някой от моите суарета. Или поне на салонна дискусия. Трябва да ми помогнеш да я убедя да приеме поканата. Само и подметни, че си разюзданата Лили. Тя е тук, за да извърши проучвания за книгата си. Колко очарователно, Лили оживено заснова. Жена, която пише за проститутките, застрелва престъпници в бордеите, Посещавах хазартните клубове и без съмнение прави всичко възможно да порови носа си в мръсните ти тайни. Струва ми се, че ще станем големи приятелки. Какво представлява тя? Стара ли е или млада? Общителна или свенлива? Дерек вдигна рамене. По-млада е от теб с около десетина години. Владее се чудесно, с нрава на стара мума. Той замлъкна, като си припомни дискретния начин по който Сара го бе погледнала иззад набраната браната дантела на бонето си, сепнатия подскок, когато бе осъзнала, че се намира в опасна близост до него. Стеснителна е с мъжете. Довърши словесния и портрет той. Лили, която винаги бе се умявала да се справи с противния пол, доста умело, поклати глава. Не виждам причина за това. Мъжете са толкова простовати, плиткумни същества. Мис Филдинг е от едно селце в провинцията, наречено от Корнерс тя не знае нищо за мъжете в големия град. Завира се и с най-злокобните бордеи в Лондон. За нея всички проблеми се решават с моля ви и благодаря. Даже не си представя, че някой може да я обере или изнасили. Защо пък? Нали няма да е учтиво? Знаеш ли защо и позволих да посещава клуба ми и да си вреноса навсякъде тук? Защото ако не го бях сторил, тя щеше да се пъха във всеки хазартен вертеп в града и щеше да се здрави с вас всеки крадец и говедо, което е сръчка с лакът. Той се разгорещи по въпроса и нехайната нотка от гласа му се изпари. А е почти сгодена. Един дявол знае, що за годеник е онзи, който й позволява да се шляе из Лондон сама, освен ако не възнамерява да се отърве от нея. Кръгъл идиот. Бих искал да му подметна какво се случва на жените, които скитат из града с проклети пистолетчета в читанките си. Дерек. По лицето й пробягна странна усмивка. Отново започваш с твоя кукни. Той рязко притвори уста. Това се случва само, промърмори Лили. Когато си извънредно възбуден или ядосан за нещо. Никога не се ядосвам. О, разбира се, че не. Тя извитяло към него, пронизвайки го с хладен поглед. Дерек не хареса изражението й. Превъзхождащия поглед, с който жените го измерваха, когато чувстваха, че знаят нещо, което мъжът е твърде глупав да разбере. Мислих, че си тръгваш. Поткания с груб глас той. Да, докато не захвана да дърдориш за нашата мис Филдинг. Какво ли си мисли за теб? Мога да си представя колко е ужасена от твоето потрясаващо минало. Тя изпадна във възторг от него. Предполагам, че си направил всичко възможно да й се представиш в най-грубиянския си вид. Това й харесва. Наричаме източник на материал. Е, ти си бил назоваван и с по-лоши имена. Особено от мен. Лили се взря в раненото му лице с неподправена тревога. Ако можеше да те зърне, когато беше красив. Кога ще ти свалят шевовете? Тя не е от предпочитания ми стил. Произнесе той с безизразен глас. Време е да ти призная нещо, Дерек. Никога не съм била особено впечатлена от предпочитания ти стил. Дерек насмешливо изкриви усни. Прекрасно бих се налодувал с нея в леглото. Тя ще лежи в него и през цялото време ще си води бележки. Тя. Той замлъкна. Странен образ об себе мислите му. Млечно бялото, голо тяло на Сара Филдинг под неговото ръцете й, нежно сключени около шията му, парещият и дъх, галещ кожата му. Видението бе еротично. Той се намръщи и се принуди да се концентрира върху онова, което му разправеше Лили би било далеч по-безопасно от връзката ти с Джойс Ашби. Ще си голям щастливец, ако лицето ти не е окончателно обезобразено от този последен нелеп инцидент. Но помни думите ми, ще накарам Джойс да съжалява за това. Лили, нещо в гласа му е накара изведнъж да млъкне. Да оставим този въпрос на страна. Не искам да се занимаваш с Джойс. Лили се почувства неудобно от внезапната хладна решителност на Дерек. Имаше погледи, които бе виждала да си разменят мъжете, изправени на дуел с пистолети в ръка, и играчите, които залагаха богатството си върху непредсказуемия обрат на картите. Мъжете, които безразсъдно печелеха, сякаш не ги бе грижа за нищо. Тя едновременно се възхищаваше и се страхуваше от техния безкруполен порив. Но, Дерек, запротестира тя, но можеш да оставиш Джойс да се измъкне суха просто така тя трябва да бъде принудена да си плати за... чу какво казах. Дерек никога не позволяваше друг да урежда сметките му. Той щеше да се изправи лице в лице срещу Джойс по свой собствен начин, когато му дойдеше времето. За сега не възнамеряваше да предприема нищо. Лили прехапа устни и кимна, желайки да добави още нещо, ала се отказа. Той би и позволил да го подразни приятелски до известна степен, ала съществуваше граница, Отвъд която тя никога не се осмеляваше да пристъпи. Добре, промърмори примирено тя. Дерек задържа погледа и за миг, след което умекна. Подари ми тогава една целувка. Тя послушно докосна сусни бузата му и потиснато се усмихна. Елани скоро на гости. Децата ще бъдат очаровани от шевовете ти, особено Джейми. Той докосна челото си в шеговит поздрав. Ще им разкажа, че съм бил нападнат от пирати. Дерек. Промълви тя разкаяно. Прости ми, че се намесих. Това е, само защото съм загрижена за теб. Имал си толкова труден живот. Живял си сред ужасни кошмари, които повечето хора, с изключение на мен, никога не биха разбрали. Това беше някога в миналото. Той се ухили и произнесе наперено. Сега съм един от най-богатите хора в Англия. Да, ти притежаваш повече лири, отколкото някой би изхарчил за цял живот. Ала те не ти донесоха онова, което очакваше, нали? Усмивката на Дерек избледня. Никога не бе споделял с нея за онзи непонятен, безименен глад, който го връхлиташе за празнотата, която би могъл да запълни. Само ако можеше да назове непреодолимото си желание. Как бе отгаднала тя? Съществуваше ли нещо, което можеше да прочете в погледа му или да долови в гласа му? Срещайки в отпор ледено безмълвие, Лили въздъхна и докосна кичура гарва черна коса върху челото му. О, Дерек! Тя бавно напусна стаята, докато той се взираше след нея. В продължение на следващите няколко дни на Сарай бе позволено да обикаля свободно избара на Крейван, при условие, че избягва главните помещения, предназначени за клиентите. Доволна бе от тлъстата купчина на събрани записки, които щяха да й бъдат в помощ при детайлното описание на джентълменския клуб. Скоро възнамеряваше да разшири проучванията си и да включи и някои от игралните домове в околностите. Ала за сега и тук я очакваше още доста работа. Прекарваше всяка сутрин кръстосала крака в кухнята, най-широкото и многолюдно помещение в клуба. Всички от персонала на Крейван се стичаха да похапнат в нея или да си побъбрят от кропиетата, властващи на игралните маси, до проститутките, които се появяваха след дългите нощи на усърдни занимания. Кухнята бе отлично обзаведена и организирана педантично. Три редици от разнокалибрени тенджери и тигани висяха окачени над централната работна маса. По стените бяха накачулени делви с брашно, захар и други хранителни припаси. Разнообразни пикантни сосове къкреха върху дългите всажден цвят, печки, разпръсквайки из въздуха озадачаваща, ала възхитителна смес от благохания. Всичко това бе царството на шефа, Мусю Лабърш. Мистер Крейвън бе на Ел Лабърш и целият му персонал преди години от един изключителен парижки ресторант и ги бе довел в Лондон. В замяна на потрясаващо високите им заплати, те осигуряваха най-реномираната кухня в града. Ароматичен и пищен студен бюфет бе на постоянно разположение на членовете на клуба, а превъзходно приготвените блюда се сервираха в трапезарията. Мусил Лабърж бе темпераментен човек, а в изкуството си бе гений. Доколкото Сара можеше да забележи, дори мистър Крейвън полагаше старания да не встъпва в спор с него. Долавяйки слабостта на Лабърш към ласкателствата, Сара проявяваше специално усърдие да прехвалва произведенията му, докато краищата на мостаците му не се осукваха от гордост. В кухнята цареше постоянна трескавост – Слуги и слугини кълцаха, триеха, месеха тесто, а келнерите прелитаха претоварени с подноси благоуханна храна за вечерите. Персоналът с готовност включваше Сара в разговорите си, докато си разправяха истории, вариращи от нецензурните закачки до затрогващо тъжните случаи. Обичаха да бъбрят и да следят как тя си записва думите им. Скоро започнаха да се състезават, за да привлекат интереса й. Проститутките й бяха особено полезни, навеждайки я към вътрешни прозрения за мъжете, посещаващи на тумби клуба, и особено за Дерек Крейван. Сара особено се възхищаваше на жизнерадостното дърдорене на табита. Макар да бяха съвсем различни по темперамент, те външно поразително си приличаха. И двете бяха с едни и същи форми и ръст, с кестеняви коси и сини очи. Ще ви разкажа за господата Парали, които идат тук, Подхвана тъбита и в сините изеници проблесна дяволито пламъче. Много са разгонени, а махич не ги бива в оная работа. Друснеш ли ги два три пъти за опашката и моментално свършват. Другите проститутки дружно се разкикотиха. Четири от тях наобиколиха сара около една от дървените маси, на която кухненските прислужници им поднесоха чинии с вкусен омлет Ала Матилда и хрускави кифлички. Тъва и вкусната клюпачка. Ето какво ги привлича тук, но картите ги карат да киснат по цели нощи. По колко мъже приемате всяка нощ? Запита Сара с делови да тон и моливат и застина над тетрадката. Поколкото ни харесва, понякога им даваме да се надрусат долу в игралните зали и после. Надрусът, повтори озадачена Сара и проститутките избухнаха в смях. Само да го вдъхнат и да го почувстват, обяснива я лед, нисичка, пишна блондинка а ако им хареса питието, портиерът ги довежда горе и ние ги довършваме. Обаче никога мистер Крейван, заяви Табита. Той никога не е вкарвал някоя от нас в леглото си. Получава си го от богатите жени. Мъдро прибави коментара си Вайелет. Контеси, докеси и тем подобни. При споменаването на сексуалните предпочитания на мистер Крейван, страните на Сара пороменяха до пурпурно-червено. Колкото повече узнаваше за него, толкова по-мистериозен и загадъчен изглеждаше той. Вътрешните му качества бяха прикрити зад гладка, диамантено твърда фасада. На първо място той държеше на показността. Умело демонстрираше преситен човек на елегантния декаданс, който задоволяваше не само аристократичния Белмонт, но също и сенчестия свят на развратници и кортизанки, наричани Демимонт. Любезните му – Изискани маниери към социално превъзхождащите го винаги бяха леко пресилени, надвишаващи границата на учтивостта и клонящи към скрита подигравка. Сара бе сигурна, че той уважаваше само неколцина от тях, понеже бе запознат с най-срамните им тайни. Чрез мрежата си от шпиони и доносници той бе информиран за любовниците им, за съдържанието на техните завещания – дори за бележките, които получаваха синовете им Фитън и Харо, и това, което им предстоеше да унаследят. Изглежда само малцина се осмеляваха да го запитат за ужасния белек на лицето му. Членовете на кралското семейство. Уелингтън, прословутият военен командир и чуждестранните дипломати, които обичаха да се шляят по игралните маси, всички се чувстваха доста неловко, когато присъстваше и Крейвън. Щом той произнасяше някоя шега, те мигом се заливаха в смях. Когато правеше някое изявление, то обикновенно бе приемано без резерви. Очевидно никой не дръзваше открито да спечели неодобрението му. Както Крейван бе заявил още първата нощ, когато го срещна, той никога не се ядосваше. Сара бе открила, че настроението му бързо се менеше от леденото безмълвие до горчивия сарказъм, ала той никога не избухваше и не губеше самообладание. Бе мистериозна личност арогантна, самоиронична, общителна, ала при все това изключително саможива. Зад най-очарователните му усмивки се тееше вечният мрачен силует на горчивината. Сара бе заинтригувана от разговора, в който табита осведомяваше присъстващите на глас за сексуалните предпочитания на Крейвън към аристократичните дами. Не се докосва до никоя, по-долу от баронеса. Тя се засмя от сърце при вида на Сариното любопитство. Трябва да ги видите на баловете, високопоставените кучки. Тези фини дами задират мистър Крейван, наистина го преследват със тръв. И защо пък не? Той е добър, солиден мъж, не като мекошавите им, лениви съпрузи, които се интересуват от картите и пиенето повече отколкото от жените. Тя заговорнически понижи глас. Здрав е като бик, там където най-много трябва. Откъде знаеш? – запита подозрително Вайолетт приятелка съм с първата прислужница на Лейди Фейр. Бети, звън на самодоволният отговор на табита. Тя ми разказа веднъж, че е налетяла на двама им по случайност, посред бял ден, докато лорд Фейр фърст отсъствал. Моливът падна от смутените пръсти на Сара и тя се наведе под масата да го вземе. Сърцето й биеше очестено. Едно бе да слушаш разговор за човек, когато се намираш далеч от него – Ала как би могла да погледне мистър Крейван отново в очите? Огорчена и очарована едновременно, тя изпълзя изпод масата с молива. «Да не повярваш!» – възкликна една от жените. «И какво са правили?» Леди Ферфърст я ударила едно царско текме. Мистър Крейван само се изсмял и заповядал да затвори вратата. Проститутките нездържано се разкикотиха. Нещо повече. Нажежи градусата бита. Винаги можеш да познаеш какво крие мъжът в гащите си по големината на носа му, а на мистер Крейван е доста дългичък. Работата не е в носа, бурно запротестира Ваялет, а в размера на стъпалото. С изключение на Сара, всички се кикотеха. Насред веселието тъбита се облегна на ръка и се зазяпа в Сара, сякаш внезапно и бе хрумнала някаква мисъл. Имам един план, мис Филдинг. Защо не доведете Матилда утре да се срещне с мистер Крейван? ще бъдат превъзходна двойка. Другите жени запригласяха единодушно в хор. О, тя ще разтопи леденото му сърце. Да, да, наистина. Ще завърти мистър Крейван на малкото си пръще. Дори Мусю Лабърш, подслушващ разговора, се намеси импулсивно. За Лобел Матилда ще направя най-хубавото гатяло звезда. Толкова крехко, че ще се разтопи във въздуха. Звезда торта. Фере. Бележка на преводача, Сара се усмихна извинително и безпомощно вдигна рамене. Боя се, че няма да е възможно. Матилда не съществува. Тя е. Само героиня на роман. На масата се възцари внезапно мълчание. Всички бяха вперили в нея озадачен поглед. Дори кухненският прислужник бе престанал да нарежда съдовете. Сара се опита да обясни. Виждате ли, създадох образа на Матилда в резултат на проучвания и разговори. Тя всъщност наистина е изградена от характерите на многото жени, с които се запознах когато. Научих, че наскоро Матилда постъпила в манастир, намеси се ваялет и табита кимна в знак на съгласие. Не, станала е богат покровител. Открива кредит в най-богатите магазини, даже при мадам Лафлор. С какво беше облечена? Запита Зинала любопитно една от жените. Табита продължи да описва пишната и рокля заедно с лакея, следващия по петите. Докато оживеният разговор продължаваше да жужи, Сара се замисли върху онова, което бе споменала тъбита за мистер Крейвън и за любовната му връзка с леди Ферфърст. Гадайше дали отношенията му към жените бяха продиктовани от любов. Той бе мъж със сложен характер, движещ се по острия ръб на почтеността. Несъмнено задоволяваше чувството си за справедливост, осъществявайки връзки с съпругите на аристократите, които тайно го презираха за плебейската му кръв. Навярно му бе трудно да потиска подигравателната си усмивка при мисълта за нощните си похождения, за наследството, изкусно задигано от младите лордове, които се считаха за безкрайно по-високостоящи в обществото от него. Странен свят бе създал за себе си. Можеше да прекарва времето си с нощните пазачи, сводниците и уличните гавроши, които понякога бяха клиенти на неговия клуб, както и с членовете на висшето общество. Невъзможно бе да го помести в каквато и да било категория. Сара си напрягаше ума да го проумее. Разумът ти бе изпълнен с безбройни въпроси за това какво представлява този загадъчен мъж. Сара се спря над фразата си, за да си вземе къща от чинията със сладкиши, която й бе, и бе изпратил му си лабърш. Ефирните пластове от кейк и кафеен крем се топяха като масло в устата й. Популираната махагонена маса пред нея се посипа захар и тя бързо я забърса с ръкав. Бе в една от стаите на частните апартаменти на Крейван и работеше на неговото масивно бюро. Великолепната мебел с безбройните си отделения, с чекмеджета, бе отрупана с интригуващи странни предмети, късове от струни, редки монети, зарове и карти за крибеч, бележки и рецепти. Изглежда Крейван ритуално изпразваше джобовете си на работното си писалище. Тя не бе очаквала това от мъж, който управляваше живота си с такава педантична прецизност. Когато поглъщаше последното парче от кейка, няколко листа хартия, струпани в края на бюрото, привлякоха любопитството й. Заинтригувана, тя се пресегна и грабна сгънатите бележки. Внезапно се спря и мислено се окори за взлома върху неприкосновения периметър на мистер Крейван. Тя отново се надвеси над тетрадката, като внимателно потапеше писалката си с дръжка от слонова кост в мастилницата. Ала не се умя да се съсредоточи. Лениво гадаеше какви ли тайни можеха да крият тези бележки. Блъсна писалката на страни и жадно се вгледа в тях, докато съзнателността и нетърпеливо водеше борба с любопитството. За нещастие последното взеврах. Тя бързо грабна бележките от мястото им. Първата съдържаше списък на случайни неща, с името на Уърти, надраскано най-отгоре. Уърти смени келимите в залите за карти втора и четвърта. Да бъдат отказани кредити на лорд Факстън и Рапли, докато не си уредят сметките. Накарай Джил да опита последната пратка Бренди, Сара изпита състрадание, вгледана в мъчително надрасканата бележка. Владеенето на писания език на Крейвън бе истинска касапница. От друга страна, обаче, го биваше в математиката. Тя го бе уловила до да умножава и разделя цифри на ум в няколко случая, жонглирайки с лекота, с разликите и процентите. Можеше да следи една игра на карти в развоя и, и мълчаливо да изчислява и предсказва с безпогрешна точност печелившата ръка. Хвърляше поглед на счетоводните книжа и светкавично изчисляваше целите колони цифри, без да се пресегне за писалката си. Другият му талант бе също тъй необикновен. Неоспоримата му способност да прониква в душите на хората. Притежаваше безпогрешен усет и за най-добре прикритата уязвимост и я пронизваше с нехайна, мимоходом подхвърлена забележка. Бдителният му поглед долавеше всеки нюанс в изражението на човек, в интонацията на гласа му. Това накара Сара с известна изненада да осъзнае, че той бе не по-малко наблюдателен, отколкото тя, че също тъй улавя разликата между себе си и останалата част на света. Поне в това отношение, помисли си, те притежаваха нещо общо помежду си. Сара вдигна втората бележка, написана с елегантен дамски почерк, с всичките му претенциозни заврантулки. Безстранно, в известна степен, безцеремонно послание, от което я прониза мраз. Сега носиш белега ми, за да го види всеки. Ако се осмелиш, ела и поискай отмъщение. Все още те желая, о, боже, прошепна Сара, втренчена физиашно изписания инициал. Тя не се и съмняваше, че намека за белега означаваше раната върху лицето му. Коя жена би се осмелила да наеме убийци, за да обезобразят лицето на един мъж? Как Сара би могла да общува с нея? Тя бавно положи писмата обратно на мястото им, без желание да чете по-нататък. Навярно този инициал ДЖ означаваше някаква извратена любов към Крейван, примесена с омраза. Може би и Крейван изпитваше същите чувства към нея. За Сара, която винаги бе познавала любовта като нежно и отешително чувство, бе трудно да промее, че за други тя можеше да означава нещо тъмно, примитивно, дяволско нечисто. Има толкова много неща, за които не зная. Промълви тя с неочилата си и потърка очи. Бери се оказваше безпомощен винаги пред нейните настроения. Не съзираше причина някой да се интересува за каквото и да било извън Грин от Корнерс. Мислите й бяха прекъснати от спокоен глас, разнесъл се от вратата. Какво правите в моя кабинет? Сара светкавично се извърна от стола и страните й се покриха с руменина. Дерек Крейвън се бе изправил там с непроницаемо изражение на смоглото си лице. Съжалявам, промълви тя с подкупващ извинителен поглед. Обикновенно работя в секретарията на мистер Уърти, ала той ме запита бих ли желала да използвам бюрото ви днес, тъй като вие отсъствате, а той пък имал нужда. Съществуват други стаи, които бихте могли да използвате. Да, но никоя не ми предлага такова усамотение, в което мога да работя, без да се разсейвам и... Тръгвам си веднага. Не е нужно. Той се приближи до нея. Въпреки, че бе висок, с масивно телосложение, движеше се с котешка грациозност. Сара наведе глава, фокусирайки поглед върху попивателната преса. Съгълчето на окото си долови, че Креван докосва оставените и настрани очила. Колко чифта притежавате? Запита той, подбутвайки ги леко по масата. Два! Зарязвате ги навсякъде, където ви падне. Откривам ги върху библиотеки, бюра, върху рамките на картините, навсякъде, където ви хрумне да ги захвърлите. Сара прибра очилата си и ги надяна на носа си. Много съм разсеяна, призна тя. Неприятно е, когато се заинтригувам от нещо, просто ги забравям. Очите на Дерек се плъзнаха по чистичко изписаните листа пред нея. Какво е това? Той умишлено се приведе над нея, облягайки длани върху блестящо полирания махагон. Стъписана, тя се сви на стола си, притисната в клетката на ръцете му, обгръщащи я от двете и страни а аз пиша за бордеите. Дерек се ухили на крайно смутения и тон. Знаеше прекрасно колко е безпокои близостта му. Възнамерявайки да продължи изтезанието, той се приведе още по-плътно към нея, втренчил поглед в примамливата издотина под декултето и фалабастровата кожа на шията й. Брадичката му почти допря бонето й, щом засрича на висок глас записките й. Улиците на града са зас. Той се спря, концентрирайки се върху сложната дума. Сара машинално я е посочи с върха на пръста си. Застрашителни, прочете тя. Това означава опасни, злокобни. Повдигна очилата си, които се бяха свлекли на носа й. Струва ми се, че това е най-подходящият начин да се обрисува атмосферата на бордеите. Аз бих ги описал по-добре. Подхвърли той с безразличен глас. Тъмно е и вони. Това е съвсем вярно, Сара плахо хвърли поглед иззад рамо. Той бе достатъчно близо до нея, за да забележи тя едва на болите черни мостаци върху обръснатата му кожа. Изисканото му облекло и приятното ухание на сандалово дърво не можеха да прикрият бруталността, която се излъчваше от сърцевината на съществото му. Той бе груб с ярко изразена мъжественост. Пери Кингсуд би го презрял. Но той е само един грубиян, би възкликнал Пери. Селендур на Контен в дрехи на джентълмен, по някакъв начин Крейван успя да прочете мислите й. Вашият млад приятел от селото ви, Кингсфилд, Кингсут, как ви позволява да пребивавате в Лондон сама? Не съм сама. Отседнала съм у Гудманови, високо уважавано семейство. Знаете какво ви питам, рязко отсече Дерек. Той извърна към нея лице, настанен върху ръба на бюрото. Прекарвате времето си с комърджии, проститутки и криминални типове. Би трябвало да си стоите в Грин от Корнерс със семейството си. Мистер Кингсуд не е особено очарован от ситуацията, призна Сара. Всъщност, спорили сме много пъти за това, но аз бях твърде упорита. Съобщавали ли сте му някога какво точно правите в Лондон? Мистер Кингсуд знае за моите проучвания. Не говоря за проучванията ви, прекъсна я Крейван с безцеремонен израз в очите. Ще му признаете ли, че сте убила човек? Сара виновно пребледня, леко и се повдигна, както се случваше винаги, когато си спомняше за онази тревожна нощ. Тя отбягна пронизителния му поглед. Струва ми се, че не би било разумно да му го споменавам. О, разбира се! Представям си, що за съпруга бихте била а вие. Ще вършите зад гърба на бедния нещастник неща, които не би одобрил за нищо на света. Не е така. Точно така е. Пери ми има доверие. Рязко се възпротиви тя на негово място аз не бих ви имал доверие. Тонът му ставаше все по-язвителен. Бих ви държал до себе си всяка минута на денонощието. Не бих ви оковал в вериги, понеже ще съм сигурен, че в противен случай бихте хукнали да правите проучвания и с най-близката тъмна уличка, гъмжаща от кръдци и главорези. Тя скръсти ръце, сви устни в тънка линия и го изгледа с крайно неодобрение. Безсмислено е да ми крещите, мистер Крейван. Аз не. Гласът на Дерек потъна в мълчание. Той бе крещял нещо, което никога не му се бе случвало. Одивен от себе си, той потърка брадичка и втренчи очи в нея, ала тя отвърна безстрашно на погледа му. Безстрашието и го предизвикваше извън границите на разумното. Прозираше ли някой каква голяма нужда от грижи и покровителство има тя? Не трябваше да й се позволява да скита сама из Лондон не биваше да остава тук сама с него за Бога. Можеше да я изнасили поне 10 пъти до сега. Продължавайки да я изследва, той осъзна, че и зад водопада от дантелени дипли и очилата си, тя бе изключително привлекателна. Би била очарователна, ако не се обличаше като стара мума. Той вдигна ръка към издутото и боне и пръстите му докоснаха края на дантелата. Защо носите винаги това на главата си? Сара в почуда разтвори усни, за да държа косата си в порядък. Той продължаваше да прокарва пръсти по краищата на дантелата. Сара сякаш завибрира от любопитно напрежение. Снемете това. Сара смъка успя да си поеме дъх. Пронизващите му смарагдени очи се приковаха върху нейните. Никой не се бе взирал в нея по такъв начин, карайки я да чувства тожар, тулет и непоносима нервност. Тя скокна от стола и отстъпи няколко крачки назад. Боя се, че не разполагам с време да задоволявам прищевките ви, мистер Крейван. За сега привърших работата си. Трябва да си тръгвам. Лека нощ. Тя побягна от стаята, изоставяйки всичките си вещи, включително чантичката си. Дерек хвърли поглед към бюрото и я зачака да се върне. След минута осъзна, че ще прибере вещите си по-късно, когато нямаше да съществува шанс да го срещне повторно. Той вдигна чантичката й и се разположи върху бюрото нехайно поклащайки крак. Разхлаби копринената връвчица и надникна вътре. Няколко банкноти. Мъничката, тетрадка и молив, пистолетът. Дерек кисело се усмихна и забърника по-дълбоко, докато не откри няколко монети и носна кърпичка. Извади изгладеното парче плат и го доближи до лицето си. Подуши го, за да усети уханието на парфюм или одеколон, ала такова ухание нямаше. На дъното на чантичката се валеше вторият и чифт очила. Дерек щателно ги огледа. Кръглите лещи, фината метална рамка, малките извивки за ушите. Взря се през тях към думите, които бе изписала. Сгъна очилата, напъха ги в джоба на пълтото си и затвори чантичката. Когато Сара откриеше, че очилата й липсват, щеше да си помисли, че ги е забравила някъде, както често се случваше. Това бе първият акт на чист грабеж, който бе извършвал от 10 години насам, но трябваше да го стори. Така щеше да притежава малка частичка от нея.